Здравейте на C-Sharp Masterclass. Аз казвам Николай Костов и днес ни предстои да се запознаем с така една голяма група от така наречени tips and tricks в C-Sharp, за които няма как да бъдат сложени на друга лекция, няма как част от тях да не ги споменем, когато говорим за C-Sharp и за Advanced C-Sharp. И затова сме решили с колегите да направим една такава обща лекция, в която наглед несвързани помежду си теми, да ги сложим в една презентация и да покажем колкото можем повече неща, които биха ни били полезни, биха ни били спънка, когато пишем и работим с C-Sharp, и биха ни били полезни в работата ни на този език. Разделили сме ги условно на 4 категории. Traps, т.е. места, където като капани, където можем да сбъркаме. Така наречените syntactic sugar или фичери в езика, които ни помагат, са ни полезни в самия език, като ние няма да наблягаме на синтаксис, тъй като вярвам, че синтаксиса го знаете, няма да учим въпросителна точка, две въпросителни оператори и така нататък. По-скоро се концентрираме върху някакви неща от езика, които биха били също сложни, но са част от самия синтаксис, например covariance и contravariance при темплейтните класове и подобни, сме сложили в тази категория. Някои малко известни и съответно полезни класове и методи в .NET и съответно в C-Sharp. И няколко инструмента, name и по-скоро трика, с които можем да дебъгваме, да направим дебъгването по-полезно и как да тестваме internal и private неща, ще видим в езика C-Sharp. Всички дема, които сме направили, са върху .NET Core 3.0. А на 95% е също като в .NET Framework, като където има разлики ще ги споменаваме и ще казваме как е било в .NET Framework и как е в .NET Core в момента, но останалите 95% са абсолютно идентични в двете имплементации на .NET Framework. Така. Демата, последна версия на демата, се намират в моя GitHub, ето тук в този линк. Съответно този линк ще ви бъде сложен и като линк към материалите в курса. Тук са разделени горе-долу пак на някакви папки и категории. Това, което всъщност днес ще показваме, ето в това Visual Studio, всичките тези 25 проекта, които сме подготвили само за днес, са в това репозитори. Можете да си го дръпнете, да си го клонете. Ако намерите грешка, защо не да пуснете някой pull request. Въпросите в слайдо задавате C-Sharp-Masterclass. Е тага, който да използвате, ако искате да питате нещо. Ако искате тук по време на лекцията, по всяко едно време, само дигате ръка и ще си зададете въпроса. И за да не губим повече време, започваме с първата част, така наречените traps в C-Sharp. Преди това ще минем през нещо сравнително лесно, което вярвам знаете, но за да, понеже следващите две неща, които ще говорим, са свързани с equality, с равенство, с сравнения. Първо ще си припомним, че в езика C-Sharp имаме два типа сравнение, два типа присвояване, два типа равенство. Едното е стойностното равенство и това стойностно равенство ние разбираме, когато говорим за равенство и в математиката. Когато две стойности са абсолютно идентични, примерно числото 5 и числото 5, или 5.0 с 5, или 2.3 и 2.3, ние разбираме, че те са, разбираме, че са равни. Така. В C-Sharp два обекта наричаме равни по стойност или value equality имат, когато те имат еднакви стойности, т.е. данните записани вътре в тях са абсолютно идентични. В C-Sharp пример за това са два интегера или два дабла, два десимала, ако щете дори в някои случаи две структури имат еднакви стойности в себе си като данни, тях наричаме равни по стойност. Знаем в езика C-Sharp, че в когато става въпрос за равенство и за присвояване и за сравнение, стойностното равенство се разбира по подразбиране като стойностно равенство, когато говорим за value types. Когато говорим за структури, когато говорим за примитивните типове данни, когато говорим за енумерации, тогава говорим за стойностно равенство. В всички останали ситуации говорим за референтно равенство или равенство по референция. Всички останали типове данни, съответно делегати, класове, интерфейси и така нататък, които наричаме референтни типове, тяхното равенство наричаме identity, идентичност. Но тяхното равенство приемаме за
валидно и за, ги приемаме за равни, когато те сочат, техните променливи от този тип сочат към една и съща клетка в паметта, към един същия адрес. Всеки един референтен тип, да кажем един масив, на който присвояваме някаква стойност на друг масив, ние знаете, че тогава не присвояваме, не копираме този другия масив, ако имаме да пишем направо, ако имаме един масив, който има някаква стойност, някакъв new int, някакви елементи, когато кажем b е равно на a, при всеки един референтен тип, класове, интерфейси, делегати, масиви и така нататък, тогава говорим за референтно равенство и когато направим това нещо, имаме предвид, окей, а сочи в тази променлива, а сочи в някаква клетка в динамичната памет, в хипа, а когато кажем b равно на a, ние всъщност казваме, окей, b също сочи, където сочи и a. И това се случва и е различно при референтните и при стойностните типове. Съответно за A и за B имаме по един запис в стека, знаете, учили сте миналия път, но в този запис в стека просто пише един адрес, който адрес, ако отворите, ще стигнете до тази клетка в хип. Докато в другата посока са всичките структури, всичките value types, int, например, date time, time span и така нататък. При тях, ако направим абсолютно същото нещо, ако кажем int A е равно на 5 и после кажем, примерно, B е равно на A, тогава тези неща, те си седят в стека, но тяхната стойност седи в стека. За тях няма адрес, за тях няма място в хипа, тези неща си седят в стека. И когато кажем b е равно на, ние правим, ако имаме една клетка за A със стойност 5, ние правим нова клетка за B със стойност 5. И ако сменя тук нещо по A или по B, аз ще пипам една и съща памет. Тоест, ако на третия елемент на A му сложа стойност, тогава съм сменил и третия елемент на B и обратно. Докато тук, ако сменя нещо по A или по B, тогава аз променям само А и само Б. Така, това е важно като начало за днешната лекция. Друго важно е, знаем и си припомняме, че всичките типове данни в C-Sharp наследяват Object. Object е в топа на иерархията от типовете данни. Всички референтни типове, които виждате, делегати, Dynamic, String, стринга съответно е клас, но малко по-особен, ще видите след малко някои разлики, интерфейс и клас, това са стойностни, извинявайте, референтни типове и те наследяват директно от object. Може би сте забелязвали, че пък всички отделно стойностни типове и всички структури, съответно всички номерации и така нататък, наследяват не директно от object, а наследяват value type. Има един специален тип данни, value type, от който всички структури наследяват. Той е важен, защото след малко ще видите какво става, когато сравняваме две структури, когато използваме value type вместо клас, какво се получава като разлика. Всички тези неща, тази подиерархия от типове, каквато и да е тя, стига да е struct или е num, идва от value type. Също така знаете, че num-а е специален тип данни, който by default, понеже днеска всъщност имаме малко и за него да говорим, но той наследява от int, в дефолтно. Num-а е всъщност едно число. Едно число, което е цяло. И е int. Но enum може да си декорирате собствен enum, който да наследява от long, може да наследява от byte, съответно да има по-голям или по-малък скоп на възможни стоености. Така, това е иерархията, общата иерархия, базовата иерархия от типове в CLR. Когато говорим за CLR, всъщност ние говорим за всички от тези езици, които стъпват върху него, знаете. Правилата там важат за C-Sharp, за F-Sharp, за Visual Basic, Net, за Mini C++. Имаше такива извращения като PHP.NET едно време, не знам дали още ги има, но когато говорим за CLR и за обща система от типове, тази система и този CLR е общ за тези езици. Знаете, че всеки един от компилаторите компилира този език, на който пишете като текст, до междинния IL език, също с който днес ще си имаме известен сблъсък, като разглеждаме как дадени неща са имплементирани. Така. И още нещо, което вярвам, че повечето знаете, но е хубаво също така да сме на едно ниво, когато говорим по-натам, това е за проверката на референциите и въобще проверката на стойности, на равенство и така нататък в .NET. Когато искаме да сравним две неща, две променливи, какво пише в тях, но по-скоро да сравним към какъв адрес сочат съответните променливи, ние можем да го направим винаги да си гарантираме, че винаги ще сравняваме по референции, когато използваме статичният метод reference equals върху object. Object.reference equals, на който ако подадем две променливи, ще получим
без значение дали са стойностни типове, дали са референтни типове, без значение какъв тип са, ние винаги ще получим информация дали тези две променливи сочат към една и съща памет. Така. Сега, това е когато сме сигурни, че искаме да сравняваме по референция. Понякога и в повечето случаи, всъщност, когато сравняваме две неща, ние обикновено искаме да ги сравним по стойност. Когато сравняваме две неща по стойност, имаме два варианта, с които да подходим. Един е най-тривиалният и този, с който най-много сме свикнали, но не винаги е най-правилният. И това е равно-равното. Равно-равното, когато го приложим върху примитивните типове данни, дори върху стринга, понякога и върху другите вградени типове данни, равно-равното работи перфектно. Ако сравните два дейтайма с равно-равно, ще ги сравни до милисекундата, годината, месеца и така нататък и ще ви каже дали действително двете стойности са равни. Но в повечето ситуации не можем да разчитаме на равно-равното да ни свърши тази работа, защото за да работи равно-равното, знаете, че трябва да бъде оверлоуднат, да бъде описан изрично оператора равно-равно, както оператора различно и другите оператори събиране, изваждане и така нататък, и равно-равното може да бъде предефиниран, може да му бъде сменено поведението и ние можем в нашите класове да сложим какво да се случва, когато имаме два обекта и им се приложи върху тях равно-равно. Съответно, тъй като, както казах, не всичките типове данни имат равно-равно, не можем да разчитаме на него, но можем да извикаме EQS. Може би сте виждали, ако сте използвали различни плъгини към Visual Studio, да кажем ReSharper е един от тях, почти винаги той ви препоръчва, че равно-равното не е най-добрият избор и, примерно, когато сравнявате стрингове, да го правите с Compare2 или с EQS, защото тогава или какъвто и да е тип, да предпочитате сравнението с EQL за равенство, тъй като тогава е по-голяма вероятността колегите, които са правили съответния тип, да са написали правилния метод, който да прави правилното сравнение. Така че като добра практика също можем да ползваме с приоритет EQL, макар че съгласен съм, равно-равното е доста по-четимо и доста по-приятно и разбираемо и лесно записане, но не винаги е най-правилното. Така, какво прави, нека да видим какво прави първо равно-равното. Равно-равното, по дефолт, ако не бъде оверайднато, сравнява по референция. Изключения са стойностните типове, структурите, изключение е стринга, защото там е предефиниран равно-равното, но в ваш си клас, ако направите student, с равно-равно ще сравняват референции. Така, EQS също не е по-различно. EQS, by default, също сравнява референции. EQS е един от четирите метода, които идват от object. Факта, че всеки тип данни наследява object, е полезен от тази гледна точка, че получаваме 4 метода, които всеки един тип данни има. Това са getTypes, който ще си играем повече с вас следващия път, toString, който съм сигурен, че сте виждали, EQS, който by default, дефолтната му имплементация в C-Sharp, в CLR, в .NET като цяло, е да сравнява по референция, и getHashCode, който знаете, че най-вече се използва, когато работим с някаква структура данни от тип хеш таблица, да кажем dictionary или хешсет. Така. EQS дефолтно прави това, но ние можем и трябва да предефинираме EQS, когато искаме наши два обекта от един и същи тип да бъдат сравнявани. Така. Нека да видим няколко примерчета, свързани с това нещо, за да си затвърдим познанията, свързани с референциите. Така, тук съм направил един клас Person, в който имаме някакъв personal number, first name и last name. Нищо, кой знае какво. И правим два обекта от този клас person, като тези обекти ги присвояваме съответно в променливата first person и втория в second person. Така, след което се пробваме да видим какво ще стане, ако сравним first person с second person с равно-равно. Тъй като очевидно стринговете им вътре са едни и същи. А данните им вътре са едни и същи. Със сигурност, ако ги сравним бит по бит, в паметта те ще изглеждат по абсолютно един и същи начин. Така, обаче, тъй като person няма никаква дефиниция за оператора равно-равно, той използва дефолтната такава на object. И ако стартираме този код и се концентрираме върху първата част, можем да видим, че first person и second person равно-равно, ако приложим оператора, ще получим резултат false. Така. Ако извикам точка EQS по същия начин. Точка EQS. Така. False. Обаче, аз съм направил една структура, която е от тип person, която има същия конструктор, има същите пропъртите и с нищо не се различава от класа, с единствената разлика, че това все пак е структура.
И ако сменя person класа с person struct класа, познайте какво ще стане. Ако приложим равно-равното върху, а не равно-равното, извинявайте, equals върху две структури. Това ще го изтрием за малко, защото няма да ни се компилира кода надолу, но се концентрираме върху тази част. Какво според вас ще стане, ако приложим equals върху две структури? Точно така, ще са true. След малко ще видим защо това работи by default и също тук има и при сравнението на структури има някои така особености, които, на които ще обърнем внимание, но това е важно да знае. Структурите по подразбиране се сравняват стойностно. Така. А друго, при структурите нямаме равно-равно, т.е. не мога тук да приложа оператора равно-равно, тъй като той не е дефиниран и просто компилатора няма да ме пусне да приложа този оператор върху две структури. Макар че би било удобно, но equals е правилният начин за две структури да сравняваме. Добре, да се върнем на кода преди това. Правим друго нещо, което ви показах. Правя third person и му присвявам second person и след това ги питам дали са равни. Така. Ами, оказва се, че са равни. Защо? Заради това, че сочат към една и съща референция. Third person сочи към паметта, която сочи second person, а те са някъде в хипа. Така. По-надолу, вече става малко по-интересно, имаме един compare objects метод, който взима два обекта, две тета всъщност, и ги сравнява първо с равно-равно, след това ги сравнява с equals, след това ги сравнява с object.reference-equals, който ги сравнява само единствено по референция. В един случай прилагаме този метод върху first person и second person. Нека да видим първо този резултат. Така, ето тук, върху first person и second person, равно-равното разбира се е false, equals е false и reference equals е false. Защо? Ами това са два обекта създадени с new. Знаете, когато използваме ключовата дума new, със сигурност имаме нова памет някъде. Така че тези неща нито по референция, нито по стойност, нито с equals има причина и логика да са равни. Обаче в следващия пример сме взели същия клас person, който наследява person, за да му преизползва пропертицата, но в него сме предефинирали оператора equals. Т.е. тук сме дали вече поведение на този оператор и сме казали така, ако object е null, false. Ако object, ако this е равно на object по референция, връщаме true, няма какво да ги сравняваме. Ако типовете им са различни, връщаме false и ако нито едно от тези неща не сме ги проверили, тогава извикваме ето този конкретен метод equals. Това всъщност е правилният начин, който тук е направен, правилният начин да имплементираме equals. Правим си, override-аме си разбира се equals, който идва от object, правим си проверките за null, проверката за reference equals и за еднаквост на типовете. Защо правим тази еднаквост на типовете всъщност? Сещате ли се? Защо е необходимо да сме сигурни, че типовете данни на един обект и на другия са еднакви, за да ги проверяваме? Защото ако не са еднакви, да кажем, че не са равни. Точно така, ако има някакъв наследник, той пак може да има същите стойности. Ние тук, ако този клас нали не е sealed, той може да има наследници. И неговите наследници не са равни на този клас, тъй като наследника, ние може да сравним тези три пропъртита, но наследника да добави още три и нашия клас няма нищо общо вече с наследник. Така че тази проверка също е важна. Оставил съм го в демата да видите този код, когато имплементирате equals. Така и накрая викаме наш си protected метод. Защо protected? За да можем да оставим възможност на наследника ни да го види и евентуално, даже може би е хубаво да е virtual, за евентуално да му смени поведението. Така, като също той ще смени поведението направо на equals, така че не е проблем това. Но тук в този equals вече сравняваме двама човека, казваме, че са еднакви, ако техният персонален номер е еднакъв. Имената не ни интересуват, ако да кажем егенето им е еднакво, приемаме, че са равни. Когато предефинираме equals е хубаво да имаме и getHashCode предефиниран, като той може просто да пренасочи логиката по генерирането на хешкода на някои от пропъртитата или на всичките си пропъртита, които използва при проверката за еднаквост. Така както в случая е personal number. Така и ако сега се върнем на демото тук, ние тук правим два person with equals инстанции, съответно и после сравняваме тях с метода compare objects и тук няма да изненада всъщност, че нали, с равно-равно са false,
тъй като това, че сме предефинирани equals, това е важно да знаем, не означава, че сме предефинирали равно-равното. Равно-равното си има собствено отделно поведение и то не преизползва equals. Така че равно-равното им е false, различни инстанции са equals вече е true, защото сме направили сравнението на хората да бъде по EGN и това ги прави равни случаи. И reference equals е false, защото референциите им очевидно не са еднакви. Така. И накрая имаме един person with equality operator, при който сме предефинирали равно-равното. Като сме казали така, окей, ако референциите са еднакви, връщаме true, ако едното от двете е едно, връщаме false, ако не, връщаме, преизползваме метода equals, който вече така не че сме написали, примерно, и той сравнява двете стойности, дали са еднакви или не. В случая ще използва базови equals, който вече е дефиниран, тъй като го наследяваме, така че няма да има проблеми с това. Но, нека да видим всъщност какво точно се получава в момента. EQs продължава да бъде true, но защо според вас, това е малко въпрос за напреднали, защо според вас, въпреки че аз в наследника си съм предефинирал оператора равно-равно и съм казал изрично, че равно-равното работи по определен начин и той е да използва ето тази логика да сравнява по personal number. И въпреки че personal number е равен тук, защо според вас, въпреки това равно-равното ми връща false? Ето ви метода как изглежда. Това е подсказка, той може да ви помогне да разберете. Защо според вас равно-равното връща false? Това е един от траповете, всъщност свързано с референциите. Защото е много важно, ако някой има идея, може да се пробва, няма никой да му се смее. Това не е нещо, което, нали, всеки знае. Да. Защото всъщност какво правим тук? Това равно-равно, което се прилага тук, се прилага върху object. Това равно-равно не се прилага върху типа данни person with equality operator. И това е още една причина да избягваме равно-равното. Тук, ако отворим кода тук съм си сложил IELSPY, едно плагинче за Visual Studio, може да си го намерите и да го инсталирате. Ако отворим и видим кода на Compare Objects, може би файл кода ще си проличи повече, ще видите, че равно-равното ще се приложи така, а да видим къде точно се случва, ще се приложи върху Object и Object. Това е метода compare objects, оператора равно-равно трябва да е първия, ето тук, boolean, така. Да. Ето, значи върху object и object със сигурност се прилага този, ето equals, ето тук, ето това нещо гледаме. Значи, това равно-равно, не извинявайте, по-нагоре, но ви гарантирам, че това равно-равно е равно-равното от object, а не е равно-равното, което очаквате да е от този тип. И ако изтрия останалата част от кода нагоре, за да мога да си променя този метод, да не е темплейтен, а да работи с този конкретен тип, person with equality operator и person with equality operator. Ето тук. Не ми трябва вече where. Вече със сигурност и равно-равното и equals ще бъдат true, тъй като вече това равно-равно се прилага върху и се извиква конкретно ето точно този метод тук, а не равно-равно метода, който е в object. Така че ето ви още един пример и причина да внимавате с равно-равното, особено когато използвате темплейтни класове и темплейтни методи. Съответно. Така. Следващото нещо, което смятам, че е интересно свързано с сравненията, това е работата с структури. Работата с структури, видяхте всъщност, че нейният .equals метод се оказа, тъй като struct наследява value type класа, както ви показах в иерархията, а value type всъщност има собствен EQS метод. И както видяхте преди малко, когато извикам EQS на две структури, той работи и ги сравнява по стойност. Ако използваме референтен тип, ще се извика Object EQS и ще ги сравни по референция. Нали? И тук е огромната разлика при работата с тези две неща. Така, това обаче не е всичко свързано с сравнението на структури. Така. Как работи всъщност сравнението на структури? Ще си кажете как ги сравнява така по стойност, къде на къде. Ние знаем, че всъщност не е толкова лесно да се мине и да се сравни нещо
Защото една структура може да е изградена от други структури, но може да е изградена от други класове, може да е изградена и само от интове, което е един много хубав сценарий, но не винаги е така. Една структура в себе си може да има много други неща. И тя не е ограничена, примерно да няма референтни типове. Как се сравнява една структура с друга структура? Има всъщност два начина това нещо да се случи. Дефолтни, това са двата дефолтни начина. Разбира се, третия начин, той е ясен, и той е да си предефинираме оператора equals и ние да изберем как точно ще работи, а той и как ще се сравнява две структури. Така, но дефолтният начин на работа на този equals оператор при value типовете е: първо, ако се провери и се види, че в структурата има само стойностни типове, примерно само интове, само дабли или само други структури, тогава се взима паметта на структурата, паметта, която е взела структурата, взема се паметта на другата структура и се сравняват бит по бит или байт по байт. Тоест, всичката памет на едната структура и на другата структура се сравняват. Така. В другия сценарий, при който имаме поне един референтен тип, т.е. имаме поне, да кажем, един стринг, защото стринг е референтен тип, или имаме поне някакъв друг клас, или стринг билдер, ако щете, каквото и да е, което е референтен тип, тогава вече се прилага метода, наречен reflection, за който също следващия път ще обърнем доста голямо внимание, но ще ви покажа след малко в кода. Той минава, очевидно, както пише, 20 пъти по-бавен, и това ще го видим след малко в демото на практика. Все пак рефлекшена, макар и да е удобен и гъвкав, той е сравнително бавен. Но той минава по всеки един, по всяко едно property, по всяко едно поле на структурата, едно по едно, форичва ги се едно и извиква точка equals на всяко едно от тях. Така. И ако дори един equals върне false от тези всичките property-та, на които ще си извика, дори един да върне false, тогава и equals-а на структурата ще върне false. Така, това са двата варианта. Разбира се, третия, както ви казах. Най-лесният, ако искаме да имаме собствено поведение, просто предефинираме equals и тогава не разчитаме на дефолтното поведение. Така, нека да видим. Ето тук в демото, compare structs. Приготвил съм три структури. Първата структура има само примитивни типове данни, само стойностни типове данни, int x и int y. Много често срещана структура в игрите и така нататък. Един вектор или точка, да кажем, с два координата. Втората точка, point with name, е кръстена. Тя е интересна, защото освен двата int x y, има и един string, който е name. Така. И имаме point with name and equals, който има и x y и string, но вътре съм предефинирал оператора equals и той сравнява x y по стойност и накрая вика string.equals на this.name, нали, на този name, и на обекта, с който искаме да сравняваме, точка name. Предефиниран е get hash code, но той не е толкова интересен. Важното е, че имаме equals тук. Боже. След което правим един stopwatch. Stopwatch е много полезен клас. Можете да си мерите някакво време вътре в вашата програма. Пускаме един stopwatch. Правим си един point с x, y, този само с който имаше само двата инта. И един... колко това? 10 милиона ли са? 10 милиона пъти извиквам point 1.equals с point 2. Така, след което рестартирам таймера, правя си point with name и отново извиквам 10 милиона пъти equals на point with name 1 и point with name 2. И накрая правя абсолютно същото нещо с нов таймер върху point with name and equals, където съм си предефинирал equals, и ги сравнявам 10 милиона пъти. И принтираме времето за всяко едно от тях. Какъв е резултат? Нека да го видим и на практика. Point with value members, т.е. където имахме само x и y, 10 милиона EQ-са минаха за 0,3 секунди, т.е. 3 десети от секундата или 29 милисекунди. А когато имахме единствената разлика, при която беше само да добавя един референтен тип, само да сложа един name, изведнъж моята програма и тази част от програмата, която прави тези сравнения, стана, може би, айде не са 20, но 15-16 пъти, 16 пъти по-бавна, отколкото само с стойностни типове. И накрая с моя си EQS, който съм си дефинирал, моето си поведение, а той се оказа дори по-бърз от дефолтния, тъй като аз съм описал изрично при EQS какво точно се случва. X е единия, Y е единия с другия и EQS на двата стринга. Така.
Това нещо трябва да го имате предвид. Вижте колко малка разлика всъщност, а колко голяма разлика във времето се получава. И ако отворим кода, всъщност да видим на оператор EQUALS, а ето тук където имаме този EQUALS, това е ValueType.EQUALS, даже може да видите, нали, той се пише, това е EQUALS в ValueType, тъй като аз нямам собствен предефиниран такъв. Ще го отворим в декомпилатора SciSpy, този път ще гледаме C-Sharp кода и да видим какво се случва, как работи EQUALS. Сравнява си ги за null, сравнява им типовете съответно, както ви показах. И тук има един метод, canCompareBits. И ако този canCompareBits върне true, а той най-вероятно ще върне true, когато само стойностни типове имаме вътре в структурата, тогава се изпълнява fastEQUALSCheck метода. fastEQUALSCheck метода е външен метод, той е описан с extern. Всеки метод, който видите при декомпилация да пише пред него extern, означава, че неговата имплементация е написана на C++ в CLR-а. Тоест, когато някой извика този метод, всъщност се извиква някакъв вътрешен скрит метод от самия CLR. Нямаме C-Sharp имплементация за него. Но за метода EQUALS в ValueType имаме такава и тук може да видите нея. Така, съответно fastEQUALSCheck видяхме и canCompareBits, това са външни такива методи. Ако те не се справят, тогава продължаваме надолу и този код следващия път ще го обясним допълнително, ако искате, може да се върна на него, но точно взето, използвайки Reflection, взима getType, извиква getFields, взима всичките полета едно по едно. Знаете, когато работим с property-та, всъщност ние скрито работим с полета. Нали, това е ясно, имаме getter и setter методи отгоре, но property-то всъщност отзад зад него седи едно поле. Така че взимат всички полета, минават се през тях, сравняват се техните стойности, извиква се EQUALS и само един да върне false от EQUALS-а на тези вътрешни стойности, ще върнем веднага false за compare. Ако нито един не върне EQUALS false, тогава казваме, че двете структури са равни. Това нещо всъщност е това, което работеше 4 секунди и нещо. А това е това, което работеше 0,3 колкото беше и 3 секунди. Да. Това е за сравнението на структури. Така че ако използвате структура, може би е хубаво или винаги да си дефинирате EQUALS, ако гоните бързодействие, разбира се, или да избягвате структури, в които имате референтни типове. Това нещо съвсем спокойно може да си бъде един клас. Структура използваме и стараем се по-рядко да използваме. Използваме основно в места, където искаме някакво бързодействие или искаме някакъв по-малък обем памет да работим. И когато искаме всичко, което правим с тази структура, да влиза в стека. Цялата структура, цялата информация в нея да си влиза в стека. И когато искаме, когато подаваме нещо, да го подаваме по стойност, тогава избираме да използваме структура, а не клас. Във всички останали случаи, моят съвет е да използваме клас. Така. Следващото нещо, което ще разгледаме, пак е свързано с равенство и с референции. Това е string референциите. Виктор ми каза миналия път, че ви е споменал малко за референциите, свързани с стрингове. Сега ще ги обсъдим още малко, за да видите. Стринга, ние сме говорили, че той е референтен тип, той е клас, но той от друга страна не е като другите класове, тъй като той е изцяло immutable. Тоест, един стринг веднъж направен остава такъв до края на съществуването си, той не може да бъде разширяван, не може да бъде променян, не може да смените, примерно, на даден стринг, даден символ, сигурно сте се опитвали още в началото, като сте учили C-Sharp, да смените петия индекс на един стринг. Няма как да стане и никога не ви е позволявал компилатор да го направите, защото стринга е такъв тип данни, който е веднъж направен, остава такъв, immutable се нарича. Друго интересно при стринга, който е много уникален в сравнение с останалите типове данни, е, че стринговете се намират на едно по-различно място в паметта. Да, те са в хипа, но за тях се прави така наречената стрингова таблица и в тази стрингова таблица се намират само стрингове. Тази стрингова таблица пази всеки един стринг, който ние сме създали в нашия код, сме написали като литерал. При компилация и при стартирането на нашата програма тази стрингова таблица се пълни с всички литерали, които ние сме имали в нашия код. Тази стрингова таблица се използва, за да се пести памет. Тази стрингова таблица се използва, когато искаме даден стринг да има стойност равна на друг стринг. Тогава, за да се спести памет, се сочи към някои от записите в тази стрингова таблица. Това нещо като терминология, като термин се нарича interning, string interning и единствено стринга .NET и в .NET Core и в .NET Framework се държи по този начин. От тук проистичат няколко неща. Първото нещо е, че когато направим
два стринга по този начин. Това са две отделни променливи. И ние това, което знаем за референтните типове като стринга, е, че когато имаме два различни обекта, записани в две различни променливи, то техните референции са различни. И това е така за всички други референтни типове. За стринговете, референциите тук са еднакви. Това нещо и това нещо сочат към една и съща памет. Въпреки че аз никъде не съм казал string 1 равно string 2, тогава щях да го очаквам, нали, да е така. Но аз просто съм дефинирал два стринга с една и съща стойност. И изведнъж се получава така, че референциите на тези два стринга са едни и същи. И това се получава именно заради тази стрингова таблица, тъй като тези стрингове, всъщност още по време на компилация, се прави така, че да се запишат това нещо в стринговата таблица и тези неща да сочат към тази стрингова таблица. Ако ние добавим нещо към този стринг, примерно още някакъв стринг, тогава вече говорим за съвсем друг стринг. И както ви казах, символните низове са такива, че ако имам символен низ и му долепя нещо друго, се случва това, че се прави изцяло нов символен низ, който има единия плюс другия символен низ. И в един момент garbage collector изхвърля този, защото той става излишен и никой не го реферира. Но никой не го разширява и никой не използва факта, че той вече е създаден и не го добавя към него данните, което би било доста ефективно. Просто така са направени стринговете да работят. Имат съответните минуси, но имат и съответните плюсове. Така. Обаче друго интересно имаме тук при стринговете. Ако прочетем същия sum value, примерно от конзолата, и го запиша в някаква променлива, тогава вече string 1, което има стойност sum value, и новодошлата стойност отвън, било то от файл, било то от конзолата, от мрежата, няма значение откъде, вече сочат към различни места, различни референции. Това е защото, когато получим string отвън, и който не е бил част от нашия source code, когато получим стринг отвън, той не се сравнява с всичките онези стрингове в стринговата таблица, за да се намести и той да бъде, бъде пренасочен там. Тъй като това е доста неефективно. Стринговете могат да са много различни стойности, а търсенето в една голяма стрингова таблица би изисквало доста ресурси на CLR. Затова те са решили така от Microsoft. Когато прочетем символен низ, дори той да е част от стринговата таблица, той няма да го проверява, а директно го слага, примерно най-отдолу, пак там, и го държи. А ние обаче можем изрично да му кажем, да го побутнем и да му подскажем, че всъщност този символен низ е доста вероятно да е символен низ, който имам аз вече в стринговата таблица. И това мога да го направя с оператора string.intern. И ако извикам string.intern и му подам стринга, който току-що съм прочел от конзолата, тогава вече референциите на този string.intern, който ще ми се върне тук, и string 1, например, или string 2, няма значение, ще бъдат еднакви, защото вече това нещо влиза в таблицата с стрингове. Така. И reference equals, ако извикам на тези две неща, ще получа вече true. Така. И ви припомням нещо, което би трябвало да ви е познато, но когато използвам оператора плюс равно, тъй като стринга се прави нов, стария се изхвърля, тормозим паметта, тормозим garbage колектора, не е ефективно, ако имаме повече от няколко плюс равната, сега ако са 3-4, не голяма работа, но ако почнат да стават повече, е много-много по-ефективно да използваме някакъв буфер, някаква буферна структура като string builder, в която ще се запази просто един масив от чарове, той ще се пълни, евентуално удвоява или умножава по някакъв коефициент и разширява, и вътре ще се набутва стринга, така че да не се правят непрекъснато зачистване на памет толкова често и garbage колектване съответно на излишната. Нека да видим всъщност това, което имаме на демо, е това, което видяхте и на слайда. Все пак да го видим на практика. String 1 и string 2 имаме, сравняваме ги по референция, получаваме тук true, тук прочитаме sum value, сега ще го напишем на конзолата с вас, reference equals ще върне false, след това казвам изрично, string.intern, този специален метод, прочита string и ми връща друг string, който вече е референция string, който сочи към стринговата таблица, т.е. това нещо ще ми върне пътя, мястото на ето този sum value, след като го извикам. И ето сега, ако напишем sum value, единия път, ако не съм го internal, е false. Ако го internal, става true. Това е интересното за стринговете и сравняването им. Следващото нещо, вече коренно в друга посока отиваме, това е нещо, което е свързано с stack trace-а и с хвърлянето на exception. Има два различни начина да хвърлим един exception. Тези тук двата, които виждате, са едни и същи. При тях няма разлика. Тоест, конкретно тези двете, дали ще кечнем
празен, нали, нищо и ще тролнем получения exception, и дали ще кетч на конкретен тип exception или базовият тип exception и после ще тролна с ключова думичка трой точка и запетая, няма никакво значение. Това, което ще се случи тук, е, че стека, който ще имам, ще се запази и ще се продължи exception нагоре. Тоест сега ще кажа, окей, този exception аз не мога да го обработя, получил се, окей, хвърлям го нагоре. Обаче има друг начин, с който мога да тролна exception и той вече е доста по-различен от тези двата. Това е когато тролна exception и подам променливата, в която съм получил exception. Ако имам try catch, хванал съм някакъв exception и го тролна с и, т.е. хвана това нещо, което съм получил тук и тролна него, за разлика от този синтаксис, тогава какво се случва? Тогава stack trace на този exception се нулира. Stack trace на exception започва от тук нататък. Тук не се променя въобще. Тук може да мина през 100 други метода, ще мина и през този, просто този метод влиза също в stack trace и ще имам 101 метода в stack trace. Но тук първият метод в stack trace е този метод, откъдето се изпълнява този troll и. Друго, което се рестартира, има едно target site, може би сте го виждали, това е също част от Reflection нещата в .NET, но той ви дава информация за метода, т.е. мета информация за метода, името му, параметрите му и така нататък, общо взето тип данни, който описва метод, който също се рестартира, разбира се, и неговата стойност става тази на метода, от който се метнал този exception. Така. А сменя се stack trace, съответно така. Сега, разбира се, най-правилният вариант е трети вариант, при който ние тролваме new exception, т.е. правим си нова инстанция на exception и то на exception, който ние сме си създали с конкретен тип, ако искаме да опишем някаква конкретна грешка. Като знаете, че exception класа има едно property, което се казва inner exception, което ми позволява да обвия един exception в друг. Тогава, съответно, мога вътрешния exception да го сложа този, който съм хванал, а пък новия, който те първа ретровам, да го попълня с допълнителна информация, но да го направя от конкретен тип, защото когато е от конкретен тип, мога да му добавя някакви пропъртита с допълнителна информация. Така. Като troll new exception и troll e работят по сходен начин. Troll new exception започва stack trace си от тук, от new-то си. А troll e-то също започва stack trace си от тук. А това също го имаме на демо. Така, ето тук. Ето имаме един метод, в който имаме first метод, който извиква second метод, с който извиква third метод. Нали, правим някакъв chain от методи, пълним тека с някаква информация и в third метод хвърляме new exception. New exception, който се тук е неговото начало, т.е. той започва от тук, тук започва да се трупа неговия call stack. Знаете с exceptionите как работят? Те работят на принципа на веригата. Следващия метод, който извика от third метод в стека, е second метод. Той не обработва exception-а, съответно той просто влиза в стека и продължава нагоре. First метод също не обработва exception-а и съответно отива нагоре. А този first метод сме го извикали от три други метода различни. Един е without stack trace, другия е with stack trace и третия е от with new exception. Нека първо да разгледаме with stack trace, стандартния начин. Хванали сме exception, свършили сме някаква работа, примерно логнали сме exception и нямаме повече работа с него. Ретроваме с troll. Така, тогава какво ще получи като stack trace? Ето това. Ще получа, ето тук отдолу нагоре ще гледаме, main метода е извикал exception troller инстанция някаква или статични ли са инстанция, извикал неговия метод with stack trace, който извикал first метод, second метод, third метод, third метод е хвърлил exception, текста на exception е този, който е написали тук и съответно отзад напред се пълни по този начин stack. Това нещо, после се добавя това към стека, това и main метода също не успява, всъщност main метода паща exception и директно го console write line-ва. Но никой преди main метода не си не гълт ексепшена, не го приема, а го ретрова нататък. Така, другия вариант, който ви показах, който е малко по-различен, когато имаме troll EX, този синтаксис, когато имаме типа данни EX и тронем чрез него, тогава stack trace-а, първо можем да забележим, ето тук,
че е доста по-кратък. Имаме main метод, който е извикал метода without stack trace, ето тук, който е извикал first, second и third, но информацията, която аз получавам в този exception, в този случай, съдържа само stack trace с without stack trace и main метода. Вътрешните извиквания правят методите ми са скрити. Те се губят при този начин. И това е лесен начин да ги изгубим. Нали? Това може да е търсено поведение, може да не да сме се объркали, а наистина да искаме да го направим. Ако искаме наистина да скрием вътрешните методи, те не са важни за колегата, който ще използва нашия код, тогава просто throw ex и зачистваме целият вътрешен all stack. Така. И третия вариант, просто throw new exception. Само за да видите и там как седят нещата. В третия вариант stack trace отново е късичък. Ето го тук, throw new exception. Той се състои от main метода и with new exception. Ето тук метода, който е предизвикал този exception. Така, това е важното да запомним като throw и throw с променливата. Така. Нещо друго, което е свързано с exception-ите, и това е какво става, когато имаме exception-и в конструктора на един, в един статичен конструктор на един клас. Без значение дали клас е статичен или не. Всеки един клас, знаете, ако не е статичен, има поне два, т.е. има един дефолтен празен конструктор, който ние можем да предефинираме, да скрием дори, но всеки един тип данни има един празен статичен конструктор, който ние не можем да изтрием, не можем да скрием. By default той не прави нищо, но той е там и съществува. Но разбира се, ние можем да му напишем някакво поведение, да му дадем тяло и съответно да получим поведение на нашия статичен конструктор. Сега, проблем обаче не е с статичните конструктори. Всъщност, как работи един статичен конструктор в CLR и в .NET? Статичният конструктор бива извикан първия път, в който пипнем класа, с който работим. Без значение дали му правим инстанция, дали му извикваме статичен метод или нещо друго. В първия момент, в който докоснем класа да правим нещо с него, моментално първо се извиква неговия статичен конструктор. И той се извиква преди, ако имаме инстантен конструктор, и дори преди него. Така. Това е едната страна. Другата страна е, че когато, всъщност това, за което ще говорим, нали, когато пипнем и се извика съответно статичния конструктор, ако той по някаква причина гръмне с exception най-често или по някаква друга форма просто CLR-а не може да инстанцира да вземе този тип данни, което пак казвам най-често случва, когато гръмне статичния конструктор, тогава оттам нататък в рамките на работата на апдомейна, в който се намираме, сега ще обясним две думи за апдомейна, но грубо казано, нека да го наречем, в рамките на нашата програма, от тук нататък този тип данни е неизползваем. Няма да се направи втори, трети, четвърти, пети опит да се извика неговия статичен конструктор. Гръмна ли веднъж статичния конструктор, този тип се маркира като невалиден и всяко негова инстанция, всяко негов статичен метод, който извикваме и така нататък, ще предизвиква type exception, ще видите след малко точното му име, но няма по тук нататък да мога повече да го използвам. Така че много-много трябва да внимаваме, когато хвърляме някакви ексепшени или предизвикваме някакви грешки в статичните конструктори. Това ги прави самите класове неизползваеми дори инстанционно. Така. Сега, какво е AppDomain? Всъщност, защо говорим за AppDomain? AppDomain-а в .NET той не е много популярен, защото не се споменава толкова и не се налага много често го използваме, но той ни дава едно допълнително ниво на изолация в нашия код. AppDomain-а, когато стартираме една приложение, се прави един AppDomain за нашата програма. Ние от този AppDomain можем да създаваме други AppDomain-и и AppDomain-а е нещо като контекст на нашите типове данни, с които работим на нашата програма и така нататък. AppDomain-а ни дава възможност да изолираме кода, дава ни възможност да сложим едно допълнително ниво на security. Можем да стартираме код, да му направим собствен AppDomain и да му кажем на този AppDomain, примерно ти нямаш права да кажем да пипаш файлова система или някакви допълнителни ограничения. AppDomain-а всъщност е нивото на изолация, което много рядко се споменава, но което си съществува всеки път, когато стартираме нашата програма. Обикновено много рядко ни се налага да правим втори AppDomain. Обикновено като правим някаква плагин система или искаме да стартираме някакъв код в защитена изолирана среда, тогава AppDomain-а може да ни свърши перфектна работа. Но идеята тук е, че ако има друг AppDomain в рамките на нашата програма, този статичен
конструктор ще бъде извикан пак за другия домейн. Т.е. той е изцяло изолиран от нашата програма. Така. Но важното от слайда е, че ако предизвикаме exception в статичния конструктор, после забравяме за този тип данни тук нататък. И сега сме направили следното нещо. Направили сме статичния конструктор. Той е само един. Той не може да има параметри. Не може да има да го скриваме, да го правим правите и така нататък. Той има единствено синтакси, статик и името на класа. Сега, това, което правим веднага е да изпишем, когато влезем в този конструктор, за да видим на конзолата, че сме влезли, колко пъти сме влезли в него. Изписваме някакъв стринг. След което веднага хвърляме някакъв exception. По-надолу имаме някакъв нормален клас, който си има инстанционен конструктор, може да си има някакви пропъртита, полета и си има съответно и някакъв статичен метод. Така. Това, което правим в програм, е три пъти да се опитаме да извикаме bank.static метод. Тоест, директно да извикам този метод. Аз ви казах, че пипна ли нещо в този клас, дали ще му правя инстанция или ще пипам статичен метод, първото нещо, което ще стане, е да се извика статичния конструктор. Така. Ще го опитвам го не веднъж, а три пъти, за да видите, че втория и третия път повече няма да видите този ред in static constructor, защото повече няма да се влезе в static constructor. Type initialization exception, който ще се случи, ще е единственото, което ще виждам от тук нататък от този клас и никога повече няма да влизаме в неговия статичен конструктор. Тоест CLR не ретрайва фейлналите статични конструктори. И това е, хващаме exception, изписваме типа на exception и съответно взимаме inner exception, за да го покажем. Така. Ето, това са тези редове. In static constructor сме влезли тук първия път. Още веднага сме получили type initialization exception. Втория път сме получили type initialization exception и третия път сме получили type initialization exception и повече сме влизали в статичния конструктор. Така. Ако махнем тази част от демото и просто се опитаме да направим инстанция на bank, макар че тук не работим с нищо статично, знаем това инстанционно, правим си нов bank клас, отново ще му се извика неговия статичен конструктор. Това е друго нещо, което е интересно в CLR. Статичния конструктор винаги се случва и вече съответно инстанс конструктора също фейлва, тук може да видим, и той отново фейлва с type initialization exception, като колкото и пъти да го направим, нали? Колкото и пъти да го направим, само един път ще видим instatic конструктор. Повече няма да виждаме този ред. Така. Хайде да видим следващото нещо и може да направим също една евентуална почивка. Виртуално извикване в конструктора. Така, също нещо, което трябва да знаем в CLR, когато работим с конструктори. Когато работим с конструктори в C#, тяхното извикване е в обратен ред на извикването на методите. Когато извикваме конструктори, първо се изпълнява най-най-базовия конструктор. Конструктора на обект. След това се изпълнява следващия в иерархията, примерно на най-базовия клас, след това на по-малко базовия клас и така нататък в иерархията, докато се стигне до последният наследник и неговия конструктор на конкретния клас, който работи в момента, се изпълнява последен. Това нещо е важно, защото то всъщност предизвиква и проблема, който ще видим след малко. Когато имаме виртуални методи, нали, но виртуални, защото все пак сме ги оверайднали или сменили сме поведението или извикваме техните базови варианти, тогава обикновено ние изпълняваме нещо, след това се извиква базовия метод, ако искаме с base, след това се извиква по-базовия, още по-базовия, нали, обикновено какъв е начинът на работа с обикновените неконструктор методи. И т.е. имаме в един случай имаме посока от най-базовия към най-конкретния, в другия случай е посока от най-конкретния към най-базовия тип данни. Това разминаване може да бъде проблем, по принцип не е никакъв проблем, може да бъде проблем само когато някой от базовите методи извиква все още недефиниран метод, който по-нататък в някой от наследниците ще бъде дефиниран, ако е абстрактен, или ще бъде override-нат, ако е виртуален. Тоест, проблема е ако базов конструктор извиква виртуален или абстрактен метод, който предстои да бъде дефиниран от някои от наследниците. И защо това нещо е проблем? Защото ако
Този метод разчита на някакви данни, които да бъдат дефинирани, да им бъде дадена някаква начална стойност от някой от конструкторите. Те ще ударят на камък, защото това няма да се случи и съответният метод най-вероятно ще хвърли на reference exception. Сега ще покажем конкретен код, за да видите за какво става въпрос, но най-често става въпрос за неинициализирана променлива. Да, това имаме предвид под неочаквано поведение. И сега ще ви покажа. Затова, между другото, доста от плъгините също ви подсказват, че ето това нещо, нали, дават ви такъв тип подсказка. То не е нито warning, нито грешка, но virtual member calling constructor, когато се опитвам да извикам в, ето това е базов клас, опитвам да му извикам ето този метод. Така, този метод тук е виртуален. Той можеше да бъде абстрактен със същата логика и по същия начин ще да работи, а извиквам го и той върши някаква работа. Така. Имаме concrete writer, на който си правя просто един string builder. Това е абсолютно нормален код, няма нищо необичайно. Нали? Тук и викам някакъв write header или write footer. В наследника си дефинирам как да работи метода write headers. Правя си един string builder. Правя си един new string builder, тук в конструктора на този клас. И сега, тук какво имам? Тук просто си правя един writer и му извиквам метода concrete writer. Извикам конструктор, извинайте, concrete writer. Съответно се вика конструктора тук. Първо се вика този конструктор, обаче той извиква този метод, който извиква обаче този метод, защото този е overridenът. И познайте какво ще стане. Точно така, no reference exception. Значи, ето ги стъпките. Първо трябва да се извика този конструктор. Но знаем, че всеки един конструктор първо извиква базовия си. Това нещо се подразбира. Но преди да се случи кода, който имам в тялото на този метод, ще се случи тялото на този метод. Още преди това тялото на object конструктора, нали? Тъй като знаем, че и това нещо се подразбира за всеки един тип данни. Но извиква се този метод. Ще се извика това нещо. Но това нещо си няма, тук то няма да е празно, т.е. няма да се случи празното, а ще се случи ето този метод, защото това е валидният метод в момента за write header. Този метод в момента не съществува, той е заменен с този. И реално този конструктор моментално извиква тялото на ето този метод. А не сме стигнали още до този конструктор, това нещо още не е инициализирано и това нещо е null. И ще се случи null reference exception. Вижте колко кратък код всъщност и колко обичаен, но всъщност може да създаде проблеми. Write header е на Red 16, съответно на no reference exception. Така. Айде направим и следващото нещо. Един от вградените методи в object казахме, че е getHashCode. Той сега има различни мнения на колегите. Някой казва, че getHashCode не му е мястото в object и всеки да го наследява. Можеше да бъде интерфейсен метод и така нататък, но карали се го, съобразяваме се с това нещо. И от това нещо печелят структури данни като HashSet и Dictionary, които благодарение на този GetHashCode свиват един голям обект до едно число, цяло, int. И благодарение на това число могат да го пръснат хубаво в една хеш таблица по някакви критерии, използвайки HashCode и разчитайки, че всеки един тип данни ще има този метод GetHashCode дефиниран. И ние, когато искаме нашия метод да се използва съответно в HashSet и в Dictionary, искаме това Dictionary да не е, или HashSet, нали, тази хеш таблица да не е грозна, всичките елементи да са натрупани на една клетка в хеш таблицата, искаме да са пръснати равномерно, е хубаво нашия тип данни да има собствена хеш функция, която да бъде максимално добре разпределена, доколкото е възможно, всяка една от нейните възможни стойности да бъде добре разпределена в интервал от числа, които побира int. Колкото по-добре разпределяват, по-малко колизии, по-добър перформанс. Да. И този метод GetHashCode ни предоставя тази възможност. Така, когато дефинираме една GetHashCode функция, обикновено ние използваме GetHashCode на пропертитата, с които разполагаме. Обикновено използваме оператора XOR по битов, тъй като той дава най-добри резултати и обикновено умножаваме по някакво число. Правим някакви, има стандартни алгоритми, с които може да генерирате GetHashCode, за да не се чуете всеки път кой алгоритъм е хубав и да го тествате. Има в интернет, може да намерите така стандартни, дефолтни алгоритми да генерирате хеш код функция, която, които да работят, що годе приемливо.
Така. Но, окей, всеки може да направи get hash code. Къде идва проблема обаче с хеш кода? Проблема е, когато използваме get hash code и той използва някакви пропъртите или полета на нашия клас, които не са read-only, т.е. които потенциално могат да бъдат променени в процеса на работа с нашия клас. И тогава възникват много проблеми. В момента, в който, сега ще видите, в момента, в който аз, примерно, използвам името на даден човек за хеш код, и ако утре той дойде и ми каже, аз си смених името, примерно в моята програма, тогава неговото име се променя, съответно се променя резултат от GetHashCode функцията. Примерно от 5 милиарда и от 1 милиард и 500 хиляди и нещо, ще ми върне примерно от 318 хиляди някакъв резултат. И хеш-кода изведнъж се променя, т.е. този обект изведнъж започва да се намира на друго място в хеш-таблицата. И оттам нататък всичките структури и данни, които разчитат на това нещо, се объркват. Ще видите след малко, че променили хеш-кода в процеса на работа, ще изчезне, изведнъж ще се окаже, че в хеш-таблицата или в дикшнарито този елемент, който съм вкарал, вече го няма. Защото той има друг хеш-код, get hash-код резултат, търси го в хеш-таблицата, не го намира и ми връща, че го няма. Е абсолютно нормално поведение. Така че общото правило за да избягваме това нещо е, когато използваме и пишем хеш код функциите, да използваме само read-only данни. Read-only данни са, да кажем, пропъртите, които имат само публичен getter. И никой отвън или ние също вътре в работата на нашия клас не би следвало да ги променяме. Така. Не read-only пропъртитата отварят кутията на Пандора за всеки, който използва нашия код, без да знае, той няма да го направи нарочно, без да разбере, да получи неочаквани бъгове, които няма да ги види compile time, може би няма да ги види по време на тестване, но в някакъв момент, по време на работа на неговата програма, някой ще смени някаква информация от този клас и изведнъж този обект ще изчезне от неговата структура от данни, в която я ползва, което е много лошо. Ако става въпрос за сметки, за пари или за важни неща, това нещо би оказало пагубно влияние върху работа на програмата. И не е лесен за намиране бъг. Така. Затова се стараеме да не променяме или да не променяме нищо, или просто да най-лесното е да забраним, да ни е най-спокойно, да забраним отвън да се променят стойностите на нещата, които ползваме в GetHashCode. Ето тук ще видим един такъв пример. Така. Ето тук имаме класа Student. Той си има ID и Name. Сега ще му дефинирам оператор GetHashCode, тъй като ми е изчезнал от демото, но лесният начин е да кажа this.id.gethashcode. Да използвам, казахме, този хубав оператор, подходящ за случая name, на name-а да взема на стринга хеш кода и по този начин да си направя моя си gethashcode. Така. Сега, и какво ще получим тук? Вече този student си има някакъв валиден хеш код, има някакви 4 записа, които ги набутвам в едно dictionary. Знаеме, sorted dictionary-то използва двуично дърво и има нужда от compare-то, а dictionary-то си работи с съвсем стандартния get hash код. Без проблеми. Вкараме студентите тук, всеки студент е ключ. Съответно, за да е ключ, неговия хеш код ще бъде използван. След което казваме така: окей, вземи ми първия студент и ми дай неговата, примерно, оценка. След това му смени името, примерно от Ники го сменяме на Николай. И след това питаме пак дикшнарито. Дай ми сега, пак на first, същия ред изпълняваме, само че след като съм променил данните, дай ми този запис от хеш-таблицата. И тогава ще се натъкнем, нали, в първи момент ще получим 3, което е абсолютно валидно и очаквано, но веднага след промяната на тези данни, които оказват и промяна, влияние и промяна върху GetHashCode, следващото взимане на стойност, ето тук, ще предизвика key not found exception. Това е exception, който ще дойде от dictionary-то, тъй като се опитвам да взема по индекс елемент, който не се намира вътре. Той не може да го намери. И това е проблем. Какво би трябвало да направим тук? Има някакъв вариант. Или изключваме от хеш-кода всичко, което очакваме да се променя. Тоест, уникалността на записите ни не казваме, че няма да зависи от name-а. И тогава изхвърляме name от GetHashCode и оставяме хеш-кода да е, примерно, ID-то, ако щете. Тъй като то е растящо, даже тук, ако само върна ID-то, ще получи една перфектна хеш-функция, ако, нали, имам database ID, то само ще си расте и се носим някакви индекси в някакъв масив.
което би било прекрасно. Така, но изключвам name-а. И разбира се, ID-то забранявам никой отвън да го пипа. Веднъж зададено в конструктора, примерно ID-то на студента, ето така можем да направим, сетваме го тук, ето така, и забраняваме всякакъв сет. Дори private сета скриваме. И по този начин оставаме само единствено конструктора да му зададе някаква стойност и никой никъде на друго място в кода да не може да сменя ID. След което name-а вече може да си го оставим да и отвън да може да бъде променен. Тогава тази хеш функция е предвидима и всеки път работи по един и същи начин и няма да създаде проблеми с изчезване на записи от хеш таблиците. Така. И тук сега трябва да сменим кода, нали, да се компилира, да работи с новия конструктор. Пример. Това е което трябва да знаем за хеш кодовете. Винаги да е read-only данните, с които работим върху тях. Така. Ето сега няма да имаме този проблем. В момента ID-то ни служи за хеш код. И само да ви... Добре, за да ви покажа, ще върнем кода ето тук, който беше с ID-то и това нещо го сложим в конструктора и никой повече няма отвънка да го сетва. Така, 3 и 5 ред, така. И тези ще ги изтрием. И ето, вече нямаме този проблем. И първия път, и втория път елемента е намерен в тази хеш таблица, в това дикшенери. И нямаме exception, и нямаме проблеми, не изчезват данни. Така. Добре, хайде да направим с вас 10 минутки почивка, да кажем до и 25, но не се бавете, за да почнем на време и после продължаваме нататък. Следващото нещо, което ще разгледаме интересно в .NET, като възможен проблем и пропуск, който можем да направим, това е когато използваме рандом числа. Много често, когато правим някакви игри, например, или когато искаме да генерираме някакви криптографски ключове още повече, използваме някакъв рандом генератор, който да ни генерира някаква последователност от числа. Класа, който сме свикнали да използваме и който е в градения, най-лесният за ползване съответно, класа random в .NET, генерира така наречените псевдо-рандом числа. Тоест, това означава числа, които са предвидими. Числа, които можем да проследим и дори да предскажем кое ще е следващото число, ако знаем последното число и сида на рандома. Това нещо, по принцип, не е проблем, ако правим някаква простичка игра или офлайн игра. Не е проблем, ако искаме просто да генерираме нещо рандом за забавление, да кажем, или да покажем един път едно съобщение, друг път друго. Това е окей. Проблем обаче идва, когато започнем да използваме рандома за някакви важни неща. Най-хубавия пример това са криптографските ключове. Ключовете, които генерираме, когато искаме да подпишем или сертификати, или да подпишем, примерно с някакъв private public key, някаква информация. Тогава тази предвидимост на рандома може да ни изиграе много лоша шега и ако някой знае, че просто сме използвали рандом, не са много варианти, с които да изцикли и да генерира всички възможни ключове, които ние можем да създадем с нашия алгоритъм, използвайки рандом. Така. Тоест, рандома, ето в този случай да кажем, когато има един и същи сид, тук говорим конкретно за .NET Core, когато има един и същи сид, последователността от числа, които тези два рандом генератора ще генерират, абсолютно една и съща. И първото число е еднакво и всички следващи числа в тази последователност ще съвпадат за двата рандом генератора. Нещо друго, ако използваме по-старата версия на .NET Framework и не дадем seed, точно така, ако ги създадем в рамките на една и съща милисекунда, което в съвременните компютри е повече от очаквано, даже по принцип 10 инстанции сме тествали преди, 10 инстанции една след друга на рандом, се генерират в една и съща милисекунда и в тази милисекунда се използваше преди за seed на рандома. И в по-стария в .NET Framework още по-непредсказуем, още по-неочакван е този проблем и още по-предсказуем е рандома, тъй като ще видите там в конструктора, тук дефолтната стойност на seed-а е datetime.now.milliseconds или нещо от сорта. Така. Сега, но това не променя и факта, че в .NET Core, нали, вече всеки път сида на всеки следващ рандом е различен, което е хубаво, помислили са по въпроси и са го оправили,
Но ако случайно ние знаем какъв е станал, какъв е бил сида, ние можем да предскажем всяко едно следващо число. На помощ тук ни идва RNG Crypto Service Provider клас, който не е най-лесен за използване, но е една много хубава алтернатива на това да генерираме действително истински хубави рандом числа. По принцип, генерирането на рандом числа в компютърните науки не е много тривиална задача. Има инструменти, API-та дори, които взимат някакви данни от атмосферата, данни, ако щете, от облъчването, от космическото облъчване към Земята, и от тях генерират рандом числа, за да са още по-сигурни, че нещата са рандом. Но тук в RNG Crypto Service Provider, както ще ви след малко, като отворим кода SalesPy, се използва Windows API-то, съответно неговата алтернатива в другите платформи са .NET Core, за генериране на криптографски случайни числа, които действително са непредвидими и действително можем да разчитаме, че са рандом. Така. Но RNG Crypto Service Provider се използва доста по-трудно. Сега ще видите, той ми дава един масив от байтове. Т.е. той ми генерира рандом байтове. И ако аз искам да си сгубя int, трябва да си взема 4 байта и да ги конвертирам към int, за да съм така сигурен, нали, за да мога да получа int в крайна сметка. Няма въпроси все още. Да си изключа Night Mode, дали? Имам ли Night Mode? Нямам Night Mode, може би колегата... Да, може би щеше. Може би на колегата Night Mode си вижда. Но очаквах въпрос. Въпрос, който задавахте на Виктор миналия път, защото исках и аз да изкажа по него. Кои книги бих ви препоръчал, ако искате да задълбаете в темата за C-Sharp? И тук всъщност се сетих за това, като видях този линк. Затова сам ще си задам въпроса. Кои книги ще ви препоръчам, за да задълбаете в езика C-Sharp, в CLR и в .NET? Едната книга е C-Sharp in Depth. Тук може да намерите съдържанието и това е книга, която е писана от небезизвестния Джон Скит, който от вас се търси в Stack Overflow, е попадал 100% на негови отговори. Той е на първо място в Stack Overflow по точки и по повечето отговори, по-популярни, свързани с езика C-Sharp, са негови. Той също така е част от .NET екипа, който взима решенията какво да се прави с платформата, с езика C-Sharp и така нататък. Но тук той в тази си статия е описал проблема с рандома, може да прочетете по-детайлно, но самата му книга описва доста такива допълнителни тънкости и важни неща в платформата в .NET, които е хубаво да познаваме, когато работим с нея. И ви препоръчам тази една книга. Другата книга, която е още по-deep, според мен, е CLR via C-Sharp. Ето тази книга, която говори за много на ниско ниво как се имплементира и нещата в самата платформа .NET, в езика C-Sharp. Дори много от демата вътре са написани на междинния IO език. Много е deep книгата, много интересни неща може да научите в нея, но тя наистина е да задълбавите допълнително в езика и в платформата. Така, сега да се върнем. Тази статия тук съм ви оставя в презентацията за рандом, може допълнително да прочетете. Да се върнем на рандома и да видим демото. Всъщност и как можем да използваме RNG Crypto Service Provider, за да си генерираме рандом числа за нашите нужди. Така, ето първото пример, че с псевдо рандом числата правя си два генератора, first и second, и след това n на брой пъти, 4 пъти. Всъщност извиквам next на единия, извиквам next и на другия и ги принтирам на конзолата. А нека да видим това нещо. И ето, при еднакъв seed, пак казвам, тук в .NET Core трябва аз изрично да им дам еднакъв seed или така да се случи, че да имат еднакъв seed, но тогава вече нататък са предвидими всяко едно число. Тоест, ако знам, че seed е 0 и числото е това, аз мога да ви кажа веднага, че като извикате next, без значение в кой момент го правите, следващото ви число ще бъде това. И това го прави предвидим, детерминистичен. Така. А в старите версии това също щеше да бъде достатъчно, за да получи същия ефект. Но в .NET Core за щастие са го оправили. Сега ще ви покажа. Тук вече са различни. На какво се дължи това нещо?
че е оправено. Ще отворим да видим рандома как е имплементиран. Ето сегашната имплементация на рандома извиква конструктора с seed. Тук си прави някакви сметки да си преобразува seed и така нататък. Но вече го извика с generate seed. Преди тук пишеше извикай го с environment, не с date time now, примерно някаква стоеност. И тук е този generate seed използва някаква thread safe random, друг, което не е най-гениалното решение, но работи, и от него взима seed всеки път. Тоест има специален общ рандом генератор за всички, който дава следващия seed за всяка следваща инстанция. Не е много с този лог тук. Ако правите много инстанции една след друга или паралелно, може да стане много бавно. Така. Сега, следващото примерче тук, което е свързано с рандома, криптографския рандом. Как се прави той? Казвате random number generator.create. Тук се използва някакво factory, за да ви създаде имплементация на този random number генератор. Така, и вече от него е тук, може да видите това нещо. Това познато ли ви е метод в метода? Има го в новия C-Sharp, мисля, че в 7 го вкараха методи, които са private за вътрешен метод за даден метод. Аз сега го използвам, защото има смисъл, тъй като от него взимам рандом генератора, който е той, взимам му с него, той се използва по този начин с get bytes, и му казвам, дай ми толкова на брой байта, колкото е този масив или буфер, който ти давам, той го пълни числата, след това извиквам bitconverter.twin32, подавам му тези 4 байта и му казвам почни от 0 байт, вземи 4 и от тях ми направи 1 int. И по този начин получаваме, не е най-удобното, но върши работа, получаваме рандом числа и тук вече може да видите по 4 числа от всеки генератор и тези 4 числа са различни и са int. Така. Следващото нещо, което ще видим, е свързано с link. И е свързано с това, че ако веднъж сме взели някакви данни, ако тези данни сме ги взели, пример, от някаква база данни, тези от вас, които пишат web, този проблем сигурно го знаят, но когато сме взели някакъв резултат и още не сме го материализирали, т.е. все още конструираме заявката върху iQueryable и още не сме попитали, не сме взели от базата данни съответните записи, в момента в който форичнем тази псевдозаявка, тя те първа започва да се материализира и те първа започва да се взимат данните от базата данни, да се точат и всеки един от записите, които получавам, тук се поричва. Което е много добре, няма никакъв проблем. Проблемът идва, когато втори път върху същата заявка се опитам да направя форич. Ако аз не съм материализирал преди това, втория форич ще обиколи по тези записи втори път и ще изпълни заявката върху базата данни втори път. Тоест, тук, когато ни струва скъпо взимането на обектите, е много по-добре да извикаме един, примерно, toList, ето тук, или някой метод, който ще материализира веднага записите, ще ги източи от базата данни и ще ни ги даде като локална колекция. И после ще можем върху тази локална колекция си правим колкото си пъти искаме for each, защото данните ще ни бъдат локални и няма повече да питаме базата данни тук нататък. Така че това е специфичното при forEach, да внимаваме, че имаме ли втори forEach, че е хубаво да сме материализирали данните. Така. Нека да видим всъщност и някакво примерче с това нещо, макар да не използвам истинска база данни. Ще си представим, че ето този метод какво прави? Взима числата от 1 до 3. И казва така, всеки път, когато някой те форичне, ти извиквай този метод. Ако така напиша кода, results няма да бъде списък от тези неща все още. Чак когато тръгна да ги форичвам, ще започна да се изпълнява select. И това ще го видите сега на практика. Защото ако това идваше от базата данни, ще да стане абсолютно също нещо. Този dateTimeNow.toString те ще се изпълни само веднъж, или там заявката от базата данни ще се изпълни само веднъж и от тук нататък резулт ще да ми бъде един и същ, когато форичвам. Но когато нямам toList, този select ще се... Тук може да сложим един, ако искате thread sleep, нарочно да го забавим, ще видите всеки forEach ще бави с
времето, което съм му дал тук на Select. Ако му сложим един тулист отзад, тогава само веднъж ще се вземат тези данни, ще се направят на списък и колкото и да ги форичвам, тук в този Select няма да се материализира повече. Но нека да видим сега по този начин написано всъщност какво ще се случи. Ето виждаме, че имаме различни времена. Това е много важно. Без да викаме тулист, имаме различни времена на първото форичване и второто форичване. 9.09.19.9.1.9.2.9.2. Нали, очевидно, това нещо е станало след това. Докато при другия сценарий, ето тук имаме същия пример, същия код. Единствената разлика е, че съм извикал един тулист накрая. Аз всъщност съм направил списък от този анонимен тип данни. И тогава вече колкото и пъти да го форичвам, аз данните вече ги имам записани и те съществуват тук. Това е особеност на линкото и той работи по този начин. И ето при този начин, като е номерира, може да видите, че тези стойности, нали, първото с първото, второто с второто и трето с третото, имат едни и същи времена. И тези времена се случили в момента, в който съм извикал то листа. Тук не е толкова осезаемо, няма нещо, което да ни забавя. При базите данни ще го забележите, когато използвате. Или ако някъде имате някакъв много тежък ресурс, който четете от мрежата или от някое друго място, или файлове дори ако четете, и си проличи. Да. Добре, толкова за тази категория. Следващата категория наричам Syntactic Sugar, но тя е по-скоро отново свързана с някакви възможни потенциални проблеми. Просто сме ги сложили в чисто логически разделени. И ще започнем с пак някакво въведение леко в теорията за неща, които ще си припомняме. Разликата между това да използваме кастване, разликата между това да използваме оператора S и разликата с оператора, например, IS. Това нещо ни помогне по-натам и след малко, когато започнем да говорим и за преобразуването в типовете, особено за covariance и contravariance при темплейтните типове, там имаме точно такова имплицитно и експлицитно конвертиране. Така. Когато един начин да преобразуваме нещо от една променлива с един определен тип към променлива с друг тип е да сложим скоби пред самата променлива и да кажем новия тип, в който искаме да запишем. Ето тук ще работя с това конзолно приложение да ви покажа някакво пример. Например, ако имам нещо, което е от тип iNumerable, променлива, която iNumerable от string. Ето така, ще си сложим необходимия using. Така. На нея знаем, и това е важно, че мога да присвоям всяка една инстанция, която е наследник или имплементация, както е в случая на интерфейса iNumerable. Мога лист, мога да сложа нещо, даже този лист също така мога да го конвертирам към iList от стрингове. Ето по този начин. Нали? Тогава какво ще стане? Ще направя една инстанция на лист, тъй като не мога на интерфейс, ще я конвертирам към тип данни iList и този тип данни iList ще го запиша на iNumerable. Но от тук надолу ато ще мога да го използвам без значение какво съм записал като истински данни в него, аз ще мога да използвам само тези неща, които са описани в типа данни на променливата. И за това нещо ме предпазва Type Safety-то, което е вградено в CLR-а. Тоест, ако кажа A точка, ще имам всичките линко методи, но няма да имам примерно индексатор, който имам в iList. Или няма да имам примерно forEach метод, който имаме в точка add и така нататък, и всички тези неща, които имаме в iList. Така. Тоест, тук показваме две неща. Първото, че мога да конвертирам нещо от по-конкретен тип към някакъв негов по-базов тип, без да имам никакъв проблем. Това се нарича експлицитно конвертиране. Това вдясно, тъй като експлицитно аз съм казал, изрично съм казал, конвертири се в този тип. И друго, което забелязваме, което може да се случва в езика C#, аз мога да правя така нареченото имплицитно конвертиране, което се случва без отново никакви проблеми и отново става в моменти, в които искам нещо от конкретен тип да го присвоя на променлива или да го използвам като параметър на метод, ако щете, когато типа, който се изисква от мен, е по-базов. Това нещо се нарича имплицитно конвертиране. То пак ще се конвертира. Ако отворим кода, ще видите пак, че има конвертиране, но аз не е нужно да го пиша, компилатора сам се досеща. Проблема на този тип кастване е когато кастването не е успешно.
когато не мога да касна от този тип в този тип, нали, не винаги компилатора ще ме бие през ръцете. Знаете, че когато компилатора ме бие през ръцете, е най-доброто нещо, което може да се случи, защото тогава, още преди кода да е стигнал до използване, аз съм си намерил грешката. Компилационните грешки са най-приятните грешки. Но в случая, ето в този случай конкретен, няма да получа проблем, докато кода ми не се изпълни. Т.е. тук ще получа чак runtime проблем. Това не е exception, това не е компилационна грешка, това е exception. Тук виждаме нещо друго. Имаме такова конвертиране по подразбиране, имплицитно конвертиране на string към object. Няма никакъв проблем да запиша string в променлива тип object. Проблем обаче идва, когато се опитам да конвертирам, тук трябва да е сътъра, когато се опитам да конвертирам този сътъра в тип данни, който е невалиден за него. Или не мога да конвертирам string към int, както в някои други езици, тук не е допустимо. Num ще бъде от тип int въпросителна, но няма да стане, този ред няма да се изпълни успешно и ще получа invalid cast exception. Така, това е това конвертиране, което правим с скобите. Има друг вид конвертиране, което е за предпочитане да се използва, и това е оператора as. Чрез него мога да взема една променлива и след това да сложа този оператор s и отдясно да сложа друг тип данни, в който искам да конвертирам. Разликата тук е, че този оператор няма да ми хвърли exception, ако конвертирането е неуспешно. Тоест няма да получим valid case exception, а напротив, редът ще се изпълни успешно, а ефекта, който ще получа тук е, че ще получа дефолтната стойност на типа данни, към който се опитвам да конвертирам. Примерно null, ако е референтен тип. И от тук нататък стойността, която ще съм получил, ще бъде null. Ето ви пример. Тук се опитвам да конвертирам number към този тип данни, който се нарича nullable int. Този nullable int, променливата number as int, ще бъде nullable int. Конвертирането в случая сътъра, да кажем, няма да е успешно, но няма и да гръмне. Стойността на number as int ще бъде null. Разбира се, от тук надолу трябва да си внимавам с този тип данни и да го интерпретирам като нещо, което потенциално може да бъде null, но поне няма да получа компилационна грешка. Тоест, това е по-безопасен начин за конвертиране. Има един друг оператор, оператор is, който връща резултат bool. От лявата му страна седи променлива или израз, променлива, а в дясната му страна седи тип данни. Ако левият тип данни е типа данни в дясно или негов наследник, тогава ще получа true. Тоест, is ми връща true, ако мога да конвертирам този тип данни в другия, реално. И мога да комбинирам тези две неща, за да си направя, примерно, някакъв безопасен начин за конвертиране. Така. Имаме го като демо, не е нищо, кой знае какво. Object number равно на 5. После питаме какъв е типа на number. Според вас number.getType тук, какво ще върне? String. String е верният отговор. Има два варианта всъщност. Да предположите, че ще върне object, тъй като променливата от този тип. Но истината е, че number get.getType се изпълнява върху инстанцията, върху данните, които са записани в променливата number. Да, променливата, с която аз работя в моя код, е object и имам достъп само до object частта и object нещата. Но, когато искам да взема все пак типа данни, който имаме в този number, той ще бъде със сигурност string. Така. След това, ако питам number string ли е, т.е. number типа данни string ли е, или негов наследник, но string е sealed, така че няма как да му е негов наследник, тогава изписваме на конзолата, че number е string и тук ще получим true. Така. След което мога съвсем спокойно да направя един str number и да си кажа, окей, конвертирай ми се по този начин, ако щем от number, защото вече съм сигурен, че това ще е успешно, или мога да му кажа, вземи това като string. И това или ще ми върне string, или ще ми върне null. Ако конвертирането не е успешно, тук би трябвало да е. Така. Това, което мога да направя по-надолу и ще предизвика грешка, runtime грешка, е това конвертиране. От object към int въпросителна. Това е невалидно. Друго, което е невалидно, но за щастие е невалидно вече. Ето тук. Така. Ако се опитам ето тук да го направя чрез s, тук няма да получа exception. Нали? Но знаете, че nullable типовете мога да им взема точка value. В случая това нещо
ще хвърля ето този invalid operation exception, тъй като това е нещо е null и не мога да му взема value-то. Мога да му взема get value or default, което е един безопасен метод, нали, тогава ще получим 0 и така нататък. Но вече мога по-спокойно да работя с този number async. И накрая, всъщност последното е това, което току-що ви показах. Добре, това вярвам, че не ви е толкова интересно, тъй като го знаете. Друго нещо, което се използва сравнително често, когато искаме в един изборим тип да запишем информация за повече от едно нещо, когато искаме да направим така наречените битови флагове или да записваме информация за различни неща, за различни истини за дадена енумерация в рамките на една единствена стойност, един единствен тип, тогава можем да използваме така наречените бит флагове. Енумерацията в същината си всъщност е един int или long или каквото я направим, или unsigned int. Но енумерацията също така с един специален атрибут, приложен върху нея, атрибута flags, може да направи такава енумерация, която да има много наброй стойности едновременно. Например, представете си, че искам да записвам кои маржини са сложени на даден елемент, т.е. или бордър, или някакви рамки, или някаква част от даден елемент. Той има 4 страни, top, left, bottom и right. Бих могъл да направя, да кажем, 4 булеви променливи, в които да кажа is top set, is left set, is bottom set, is right set, нали? Което ще свърши работа, но ще бъде доста неудобно. Ще трябва да поддържам 4 полета, ще трябва да имам същата ще е паметта, но ще ми е доста по-неудобно за използване. Когато обаче имам енумерация, в която съм сложил отгоре флакс, и много важно, всяка една от стойностите, които имам вътре, е степен на двойката. Това е 2 на нулева, това е 2 на първа, това е 2 на втора, не случайно са избрани тези стойности, това е 2 на трета. Даже понякога може да сте ги виждали тези неща в някои записи, като 2, шифнато наляво, примерно 0 или с 1 или с 2, т.е. с 1, извинявайте, нали, бита 1, шифнат наляво с 0, с 1, нали, с 2 и така нататък. Знаете, като шифнем единицата с 2 наляво, ще получим едно 0, 0, което всъщност е колко? 4. Нали, така. Ако единицата я шифнем наляво 0 пъти, ще получим 1. Така. Това е енумерация. Сега тук надолу какво мога да правя с тази енумерация? Благодарение на този flags атрибут, мога да правя по битови операции. Тоест, мога да използвам оператора по битово или, което ще комбинира две стойности. Тоест, ако кажа bottom или right, или единичната черта, тогава ще получа стойността, която ще дигне флаговете на четворката и на осмицата. Той ще получа ето това число. И енумерацията ми няма да бъде нито една от тези стойности. Тя ще бъде тази стойност и тази стойност едновременно. Така. И след това мога, нали, ако сравня, bottom няма, моя bottom right margin няма да е равен на margin bottom от тук нататък, нито ще е равно на margin right, нито е някоя друга стойност. Но получавам достъп до метода hasFlag, на който мога да питам, окей, на тази стойност, която имам тук, има ли дигнат флаг за стойността на bottom? Тоест, има ли bottom в тази стойност? Мога да питам, има ли right, има ли left? Мога да прилагам и други оператори. Мога да прилагам оператора end, примерно, по битово и, изключващо, примерно, мога да махна нещо от дадена стойност, да го разкарам. Така. И това, освен че дава имена на стойностите, освен че използвам една променлива, и имам и възможност да комбинирам различните стойности вътре. Така. Примерчето тук също не се различава много от слайдовете. Това ми е номерацията. Казвам, алтернативни записи са това. Примерно, даже това може би е препоръчителният начин. По-лесно, защото в един момент, нали, до 1024 може да ги знаете наизуст, но после степените на двойката стават, нали, доста по- трудни да ги описвате, така че. Друго, което мога да ви дам като съвет за енумерациите, е по принцип да имате винаги един none. Една стойност, която да е празна. Особено хората, които работят с бази данни, го знаят това много добре. Хубаво е да имате стойност срещу нулата. И да не използвате нулата за някаква валидна стойност. Добре,
Ето тук може да видите, имаме bottom right margin, който е комбинацията на bottom и right. Този оператор ще дигне единици на тези два флага, този ще дигне на top и left. После, друго хубаво нещо, като ги конвертираме към string, като извикаме toString, ще ни даде стойностите, ето това нещо, ето стрингнато стойностите разделени с запетайка, което е удобно. Ако ги конвертираме към int, съответно ще получим някакво число, което в двоичния си запис трябва да има две единици. Винаги можем от еномерация към int и от int към еномерация да работим с такова конвертиране без никакви проблеми. Това, което видяхте на слайда, bottom right margin не е равен на bottom, но е равен на bottom и margins.right. Ето така. На това нещо, може би трябва да използваме скоби, за да му дадем по-голям приоритет на този оператор. Така, вече ще са равни. Вече може да проверите bottom right margin, нали, равен ли е на това нещо и тогава вече получим true. Така, друго, или-то, ето може да видите, ако взема bottom right margin и му направя или с top, ето тук, по-битово и с top right margin, ще получа всичките взети заедно. Ето това. Ако ми направя end, какво ще получа с и? Нищо. Тоест, ще взема тук тези, които са еднакви, ние ще имаме 1-1-0-0 и ще имаме 0-0-1-1, които ще ми дадат 4 нули. Но по-интересно е XOR оператора, тъй като той сменя единица на 0 и 0 на единица, т.е. може да тогълне стойност, нали, да сложи или да махне bottom. Ако имам bottom, ще го махне. Ако го нямам, ще го сложи. Нали. И в случая в bottom right аз имам bottom и тук този оператор го разкарва, после същия оператор го добавя. За енумерациите, което може да ви бъде полезно. Следващото нещо са общо на параметрите и какъв проблем може да възникне с тях. Знаете какво са option параметри, предполагам. Това са стойности, които мога да задавам на дадени параметри на даден метод, които да се подават на този метод, когато този, който извиква метода, не дава конкретни стойности за този параметр. Примерно, ето в случая този метод написан по този начин. Bank account, който има string account holder параметр и втори параметр decimal money. Ако му кажа, вторият ти параметър има стойност, дефолтна стойност 1000, аз мога да извикам този bank account вече по два начина. Само с account holder и тогава money ще има дефолтна стойност 1000, а мога да го извикам с account holder и money едновременно, тогава money-то, което подам, ще замести тази стойност 1000, която имам тук. Така. И тук също за изчерпателност, дефолтната стойност може да бъде литерал, т.е. константа или израз, или комбинация от константи. Може да бъде стойността дефолт, т.е. мога да кажа, сложи дефолтната стойност на това нещо, примерно на int, или дефолтна стойност на, или само дефолт, нали, новия синтаксис C-Sharp 7.1 или C-Sharp 7 ми позволява вече да не казвам дефолт от типа, ако той се подразбира, нали, да се сети компилатора сам, ако сложи само дефолт, ще вземе тук 0.0, десимо стойността. Но, между другото, може да бъде, и много интересно, може да бъде празен конструктор на структура. Но само на стойностен тип. Тоест, не мога да кажа new, ако имам клас или референтен тип, не мога да кажа тук new и да му сложа някаква дефолтна стойност, която да е конструктор. Мога само конструктор без параметри на стойностен тип. Може би не сте го използвали толкова ред. Честно, тук само мога да кажа new decimal и това е позволено, тъй като decimal е стойностен тип. Така, какви проблеми обаче възникват? Оказва се, че CLR-а и компилатора по-скоро на C-Sharp, когато компилира кода, той игнорира тази дефолтна стойност, взима текущото и състояние, взима текущата и стойност и я зашива директно в компилирания ви код. Което по принцип няма да е проблем, ако метода, който използвате, освен ако метода, който използвате, не е в чуждо асембли. Обаче, ако използвате чуждо асембли, външна библиотека, вие сте компилирали с версията Higgs на тази библиотека, взима се нейната дефолтна стойност към този момент и вашия код от тук нататък, ако не се прекомпилира, дефолтната стойност ще си остане тази, която е тук.
Всяка следваща версия Higgs плюс 1 на тази външна библиотека, тя може да смени тази дефолтна стойност, но моето приложение, което използва, ако не го прекомпилирам, винаги ще си седи с старата стойност. И всъщност това е нещото, което, с което трябва да внимаваме, когато работим с optional параметри. Сега ще го демонстрирам. Представете си, че има банка, в която имаме банка, в която имаме bank account и дефолтната стойност е 1000. Тоест, когато някой си направи нов акаунт, ние му даваме 1000 пари. Така. Имаме клиент конзолно приложение, което използва тази библиотека, прави new bank account, вижте конструктора, извиква го с дефолтната стойност на string и не му дава стойност на money, т.е. приемаме 1000. След което изписваме на конзолата bank account-а и в момента, ако стартираме моето приложение, ще получа, че John Doe ще има 1000 в кеш. Така. Обаче, това е някаква външна библиотека, NuGet. Аз отивам в нейната директория, ето тук. Идвам и променям дефолтната стойност на парите на 10 000. И прекомпилирам само тази библиотека, което е нормално, защото ако това е NuGet пакет, никой няма да ни компилира нещо. Само тази прекомпилирам. Идвам, взимам тази DLL-ка, следно правя апдейт на NuGet пакета. И тази нова DLL-ка влиза в моя application. Ето тук. Реплейсваме тази стойност. Така. И сега идваме тук. Отново без да прекомпилираме. И стартираме. Примерно. .NET. Стартираме optional parameters.client DLL. И John Doe продължава да има 10 000 в сметката си. Ако го отворя в IOSPY тази библиотека и видим какво пише в конструктора, да видим, че вече пише 10 000. Т.е. аз използвам библиотеката с optional параметър 10 000. Но въпреки това, както ви казах, все още се използва старото 1000. Откъде идва това нещо? Ми лесно може да го видите, като отворите и client и му видите кода, който се е случил след компилацията. Може да видите в мейна какво става. Сменен е конструктора, който аз съм използвал. Аз бях написал New Bank Account от John Doe. И до там. Но е сменен, той тук е вкаран този optional параметър като стойност. Това е нещо, с което трябва да внимавате и нещо, което е хубаво винаги всъщност да правим, което ни кара винаги да правим прекомпилация, когато апдейтваме някаква библиотека. Най-малкото заради optional параметрите. Така. Следващото нещо, което ще покажем, това е Yield. Сигурен съм, че сте го ползвали и него. А това е много удобен начин, с който можем да си спестим писането на енуматори. Писането на имплементации на enumerator. Знаете, че for each-а, всъщност, ако го отворим да видим как работи, всъщност for each в IL езика не съществува. Такава концепция за for each имаме само в езика C-Sharp. А for each всъщност представлява един while цикъл, който работи върху така наречения номератор. Затова сте виждали много пъти и линкото също работи върху този номератор. Много пъти сте виждали, че когато имаме някакъв тип данни, който имплементира enumerable, той може да бъде слаган в for each. Ако не имплементира enumerable, той не може да бъде слаган като част от for each. Yield-а, сега ще ви покажа с Yield и без Yield. Yield-а ни помага и ни генерира един готов енуматор, който можем да ползваме с един изключително удобен синтаксис, който можем да сложим директно в някакъв for или for each цикъл, докато генерираме някакви стойности. Yield-а все едно всеки път хвърля нова стойност. Докато Yield-ваме, хвърляме нова стойност. Имплементацията е много интересна и си заслужава да й отделите някакво време после, ако ви е интересно, тъй като тя използва така наречената state машина, много подобно на Async Await, за които по-натам ще говорите, но Yield-а, когато срещне Yield оператора, той взима стойността и се връща на for each-а, където for each-вате. Когато е готов с for each-а, се връща там, където е бил Yield-а, продължава работата и след това, когато срещне нов Yield, пак се връща на for each-а, с който for each-вате. И това нещо се пази в някакъв временен state, който се next-ва всеки път, когато искате някаква стойност. И този Yield се преобразува от ето такъв елементарен синтаксис, който елдва някакви числа, до един голям клас с тази state машина, който работи като енуматор.
Сега ще ви покажа какво имам предвид. И от. Първо. Този for each, всъщност какво имаме тук? Имаме един even numbers, който какво прави? For each числата от from to и ако числото е четно, го yield return-ва, т.е. хвърля самото число. И интересното на този метод е, че този метод мога да го използвам в оператор for each. Т.е. резултата от even numbers може да бъде for each-ван, тъй като е iNumberable. И тук всеки път, когато проверявам някое число дали е четно, го изписвам на конзолата, а всеки път, когато този енуматор ми хвърля ново число, в този for each външния, който имам, аз изписвам, че съм го обиколил. И за да видите как работи Yield-а, какво се случва? Взимам числото 50, т.е. влизам тук. Взимам числото 50, изписвам го на конзолата, проверявам, че е четно и го Yield return-вам. Следващото нещо, което се случва в кода ми е, и това е всъщност странното, което трудно за възприемане по-скоро, кода ми спира тук. Тоест, тук все едно ми спира кода, прекъсва и скачам ето тук, за да обработя even number, който в момента е 50. Обработвам even number и отново се връщам тук. Продължаваме тук, това става 51, не ме устройва, след това става 52, оказва се четно, yield return-вам го, ето, проверил съм 51, проверил съм 52 и се връщам на другия for each. Този. И взимам 52 вече. Обработвам го и продължавам след това с 53. Тоест, скачам между двата for each. Това нещо. Всъщност аз не скачам между двата for each, тъй като този for each, това нещо не съществува в този си вид, който го виждате тук. Това нещо отива в клас и този клас ви прави този for цикъл, прави ви и неговия move next мести този for цикъл нататък. И реално кода си е пак последователен. Не се скача от клас на клас. Работи си последователно, но като синтаксис, като запис, изглежда по този начин. Трудно е за схващане, но веднъж, който свикнете на Yield-а, после може почти да не ви се наложи да правите собствен еномерато. Сега, иска да ви покажа какво прави този for each. Всъщност, как изглежда for each концепцията, може би това ще е по-интересно, да пак сте на advanced курс. Как изглежда тази for each концепция, като я декомпилираме? Когато декомпилираме като C-Sharp код, декомпилатора IOSPY е достатъчно хитър да види, че това е for each, да го възприеме като for each и да го обърне и да ви го напише като for each. Но истината е, че той не е for each. Отворим IO кода на main метода. Тук ще видим неща като iNumerable, getEnumerator метода. Ще видим, че получавам инстанция на този енуматор и ще видя, че върху този енуматор започвам да викам .current property-то, нали, това getCurrent ми взима property-то. Ще видя този writeLine, ще видя метода moveNext, който мести енуматора на следващото число. Реално, for each е един while, true, while moveNext към следващото число. И това нещо ми е while. Тук и while нямаме реално, защото while е просто един скок на инструкциите. Нали? Тук казва, върни се на 13. Изпълнявам. Това казва, върни се на 13. Ако последното нещо в стека е true, последното нещо в стека е резултата от метода moveNext. Ако той е true, отиваш на 13. И така въртим, докато moveNext не върне false. Или, ако трябва да сме коректни, този метод прави следното нещо. Взима резултата от това. Казва така, enumerable е равно на това. След това казва enumerator е равно на enumerable. Всеки един enumerable има един единствен метод, освен тези от object, той е getEnumerator. Работата му е да ми даде enumerator. Той ми дава enumerator. Оттам нататък имам следния код. Enumerator. Така. Ще ви изложа за ресета дали се извика тук или после, но има един reset метод, все едно рестартира енумерацията и while enumerator.moveNext console.writeLine enumerator.current и current всъщност ми е този even number. Ако искате даже така, ако ви е по-удобно, var even number равно enumerator current и надолу кода може да е същи. Ето така. Това ще го закоментирам
И сега ще видите, че резултатът е изпълнението на програмата. Кое сме извикали? Reset. Този няма reset. Добре, без reset. Резултатът е начинът на работа на програмата ми ще бъде същия. Това нещо е while. Така. Всъщност един енуметатор в себе си има имплементация на тези методи MoveNext и на метода current. И всъщност този yield ми помага да ми генерира това property и този метод MoveNext по лесен начин. Също ако отворим кода и се загледаме в него, ще видим, че имаме един скрит клас, който се казва EvenNumbers D -0, в който имам state, current, from, to, това са някакви state променливи. Имам initial thread ID, защото тук може да стане с async await, могат нещата много да загрубеят, ако имам някакъв асинхронен, знаете и в C-Sharp 8 и в .NET Core 3. Вече мога да имам async await в for each, т.е. да мога да awaitвам някакви номератори, нещата загрубяват доста в последните версии, т.е. за наше удобство и загрубяват за хората, които трябва да ги имплементират. Така. Имаме current, имаме MoveNext, както виждате, тази имплементация вече е написана. MoveNext какво прави? Увеличава. Тази C-Sharp код най-вероятно няма да ми го покаже, да скрими го, но можем така да видим този енуметатор. Ето MoveNext. Тук горе-долу как изглежда C-Sharp кода и цикъла, нали, той върти, from, тук, ето имаме console rightline, който правим в MoveNext. Този console rightline всъщност идва от ето тук, преди Yelda. Current, какво взима? Current най-вероятно взима някои от стойностите и я връща return, ето, current, и тук на всеки един момент има някаква стойност, която поричваме. И MoveNext се мести по тия, все едно симулира един for цикъл. Това е за yield. Ако сте писали енуметатори, сте виждали сигурно yield и го оценявате. Ако не сте писали, ви съветвам да упражните, за да се възползвате от удобствата, които ви дава. Така. Сега. Дженериците. Имаме сега две неща, които да поговорим за тях. Първото е как можем да ги ограничаваме. Ще минем набързо през него. Дженериците, знаете какво са? Дженериците са тип данни, който подаваме заедно с декларацията на типа данни, който ще използваме. Тоест, всеки тип данни, да вземем ето този клас, може да работи с така наречения generic тип. Този generic тип от тук надолу става синоним на конкретния тип, който по-късно ще бъде използван. Мога да си направя метод Higgs, който да приема параметри T, примерно, и да връща T. Примерно е така. Това нещо е валиден синтаксис. T е валиден тип данни. Този тип данни T се подава, ето така е синтаксис, се подава отвън и се избира при декларацията на конкретния тип, с който ще направят. Примерно, някъде навън в кода ще имам var higgs е равно на new template class от, и тук вече мога да избера конкретния тип, с който да работя. Ето така. Мога да избера да е произволен тип данни, мога да го избера отново template class от нещо друго, нали? И така нататък до безкрай мога да разширявам този тип. Това са темплейтните класове. Да. Само че понякога имаме нужда тези темплейтни класове да ги сложим в някакъв ред. Ние ще видим трите популярни начина да ограничим дженериците, след което ще видим два не толкова популярни, контравариант и инвариант, контравариант и ковариант типове, също на дженериците, които можем да имаме. Но първо, ако искаме дженерика, типа данни, който използваме в нашия клас, да му кажем, че ще бъде само в някоя конкретна иерархия от подкласове, ние можем да го направим с ключовата думичка where, която сме срещали в link, и можем да кажем веднага след декларацията за всеки един от тези параметри, които имам те могат да са повече от един, могат да не се казват само те, за всеки един от тях мога да кажа окей, те трябва да е наследник, да е или съм клас, или наследник на съм клас, и това мога да направя по този начин. Мога да кажа така: те трябва да бъде задължително референтен тип. Правя го с те две точки клас. Мога да кажа, те трябва да бъде само стойностен тип и нищо друго. Тоест, енумерация, struct. Тогава казвам where, те две точки struct.
Това ми дава всичките подтипове съответно от клас, тип клас или типовете от тип struct. Така. И друго, което също е интересно, по-рядко се използва, когато искам да задължа те да е нещо, клас или структура, което да има дефолтен празен конструктор. За да мога по-надолу, ако това нещо го опиша, аз по-надолу мога да съм сигурен, че ако кажа те, примерно хикс, е равно и мога да кажа new те. Защото съм си гарантирал, че те ще има празен конструктор. И по този начин ще мога да си правя през празен конструктор на те някакви инстанции, без значение какъв е типа, по-надолу в кода на моя клас. Така. Тук демото какво е? Имаме някакъв темплейтен клас, значи имаме иерархия от класове. Базовия клас, който имплементира I have interface, имаме B, който наследява A, имаме C, който наследява B. Така. И тук какво правим? Правим темплейтен клас от B. А тук на template клас какво бяхме казали? Казали сме, те трябва да е B или негов наследник. Тоест, мога да кажа template клас от B, мога да кажа template клас от C, но не мога да кажа template клас от A, тъй като A не е наследник на B. Или object, или нещо по-нагоре в иерархията. Така. След това, по-надолу, какво мога друго да кажа? Когато, ето тук, когато извиквам template клас, тук имаме ограничен от интерфейс, тогава и клас А, и клас Б, и клас С, и всяка една променлива, и всеки един всъщност наследник на този интерфейс, друг интерфейс съответно, и негови имплементации могат да бъдат добавени като интерфейс. То клас А е окей, клас Б е окей, structure А, макар да е структура, но имплементираща интерфейс I have interface, също може да бъде слагана тук. Така, имаме още един пример, ето тук, имаме Т и Т2. Т трябва да е клас, а ето можем да използваме друг темплейт, тен клас, за ограничение на някои от следващите. Например, мога да кажа, те трябва да е клас, а те две трябва да е наследник на те. И тогава се досещате, всъщност тук дали има някакво примерче, мога да кажа, къде е, ето това, мога да кажа, клас А и клас Б, тъй като Б наследява А, а А е клас, съм отговорил на всички необходими изисквания в случая и това нещо е валидно. Другите, естествено, комбинации не са. И понеже клас А има празен конструктор, тъй като той не е дефинирал никакъв друг конструктор, той си получава празния, съответно, мога да го използвам в клас, който казва така, моят темплейтен клас, който ни подаваш, трябва да има празен конструктор. Мога да го използвам и мога да го извиквам този празен конструктор. Така. Сега, и нещата стават по-интересни, когато започнем да се мешаме с типовете данни, определени от те. Тоест, когато започнем да имаме нужда да сменяме типа данни, ето тук, на дефиниран клас, съответно на неговите наследници. Например, аз само за малко ще скоча към следващото демо, да ви отворя. Тук какво ще имаме? Тук ще имаме една иерархия от класове, ще имаме базов клас, ще имаме middle клас, който наследява базов клас, и last клас, който наследява middle клас, т.е. нали, base, middle, last. Така. И ето тук имаме, да кажем, един интерфейс, който казва така. Ти ще имплементираш нещо си от те. Ще имаш вътре метод, който ще връща те и ще получава те. И тук имаме някаква имплементация на този интерфейс. Invariant generic, който използва те. Ето тук. Сега, какъв е проблема в този случай? За да стигнем до тези нововведения, които всъщност са вкарали в последващите версии на езика C#, така наречените contravariant и covariant. Ако искам да направя променлива от тип I invariant generic от middle class, на нея нямам никакъв проблем да й кажа new invariant generic, нали, имплементацията на този интерфейс, от middle class. И мога да извикам метода, да му подавам new middle class вътре, нали, този, който приемате и връщате. Ето го, да не прави нещо особено. Мога да го използвам без проблем. Обаче, тук нямам гъвкавостта да направя следното нещо. Нямам гъвкавостта да кажа така. Окей, аз искам тук да направя
инстанция на някой наследник на middle class. Например, искам new invariant generic от, примерно, last class. Ето така. Това нещо не ми го дава. Въпреки, че last class е наследник на middle class, нали, без значение дали използвам интерфейс или не използвам интерфейса, нали, това е в случая е детайл, аз не мога да си играя с типовете данни на темплейтните типове данни на моите класове. Също не мога и обратното да направя. Не мога да кажа, окей, дай ми тогава invariant generic, обаче неговия generic ще е базовия на middle class. Това също не мога да го направя. Мога само единствено да спазвам типа данни, който ми е даден тук. Мога само единствено да сложа middle class. Нито нагоре, нито надолу в йерархията не мога да се разхождам. И това е дефолтният начин, по който работят темплейтните класове. Обаче има ситуации, в които аз искам да направя обратното. Искам или да дам инстанция, чийто базов, чийто темплейтен клас е по-базов, или да дам инстанция, тип данни, чийто темплейтен клас е по-надолу в йерархията. Случва се, има ситуации, в които искам да мога, искам да имам тази гъвкавост. Така, дефолтно не мога да го направя. Дефолтно описано тук, по този начин, каквито и уери, каквото я пиша в уер, няма да стане. Така. И тук идват на помощ тези две така, разширения на темплейтните класове, covariance и contravariance. Първо, invariant наричаме това, което видяхте до момента, дефолтното. Ако не пипам нищо, не слагам ключови думи, не променям нищо, се нарича invariant, дефолтно поведение. Така, contravariant обаче мога да направя, ако искам да сменя темплейтния клас с някой, с, нали, същия клас, ясно, че мога, или някой негов наследник. Това се нарича contravariant, т.е. мога да кажа, ще мога да казвам след малко, ето това нещо. Окей, типа ми е от middle class, темплейтния, обаче аз правя инстанция от last class. Нали, от някакъв негов наследник. Това става само в ситуациите, в които аз изрично дефинирам на темплейта T, който добавям в декларация на класа, ключовата думичка in. Тоест, ако дойда ето тук, ето така, и кажа, този темплейтен клас е, ще бъде само входен, ще бъде in, т.е. ще бъде contravariant. Съответно, този метод ще трябва да изчезне интерфейса. Ето по този начин мога да го дефинирам. Само ще, може би, ви лъжа за... А, това... Не, интерфейса, аз не го имплементирам вече. Ще видя синтаксиса, може би ви подвеждам. Contravariant. А, на интерфейса, съгласих се. Така е, така е, точно така. Трябваше на интерфейса да го сложим, разбира се. Ето така. И вече се случва тук първо две неща. Първото, че този интерфейс и съответно и класа отдолу, ще мога да ги замествам с наследници. iLast class. Първо. И второ, много важно, което се проистича от това, че това става contravariant, повече от тук нататък те не може да бъде връщан тип на нито един метод. Те не може да бъде връщан тип, не може да бъде част от property, защото те, тук вече му е разрешено да бъде същия клас и всеки клас, който е надолу в йерархията, което е окей, но не мога да го връщам от тук нататък. Откъде е всъщност това нещо? Ще се върна само за секунда назад, ще направя един много прост метод. Ще направя един public static метод, който връща iNumerable от int. Така и приема, примерно, iList от int. Нека си поиграме ето така. List. Само ще сложим юзингите за collection generic. Така, този метод какво прави? Примерно, return list.list. Да, първо. Не list.list, а return list. Да, първо, това нещо е валиден код, нали така? Валидно ли е да върна по-конкретен тип, когато връщам тип? Валидно. Тъй като в list има всичко, което му е необходимо на iNumerable. Тъй като iList наследява iNumerable като интерфейс. Тук това е абсолютно разрешено, няма никакъв проблем. Валидно ли е и друго? Валидно ли е, когато извикам getNumerable,
аз да му дам по-конкретен тип най-лист. Примерно да му дам лист. Ето така. Нали? Валидно е. Тоест, мога тук като подавам нещо, да дам нещо по-конкретно. И когато нещо, някой има нужда от нещо, аз мога да му дам нещо по-конкретно. Да. Така, валидно ли обаче, ето тук, аз да имам нужда от iList, да работя с iNumerable и да върна лист, да върна тази променлива лист, която от типа iNumerable, когато някой иска от мен лист. Това вече не е валидно, защото аз нямам необходимите, ако щете, property-та, методи и така нататък в лист, които са необходими на iList. Така. И обратното. Мога ли да кажа така, окей, този метод връща iNumerable. Мога ли да го присвоя на променлива, която от тип по-базов тип, object. Тоест, тук даваме по-конкретен тип, когато го извикваме, нали, getNumerable. Когато го извикваме, няма проблеми да дадем по-конкретен тип. Даваме лист. Така, обаче когато го записваме, би било проблем да го запиша не в iNumerable, а в променлива от тип, примерно, лист от int. Защо? Ами, защото това нещо е iNumerable, не мога да го конвертирам към лист. Също, обаче не е проблем да го запиша в по-базов тип, например в object. Нали така? И така, ако връщания ми резултат е по-конкретен, нали, т.е. това, което очаквам от връщания ми метод е по-общ, по-базов, няма проблем. Т.е. тук мога да отивам нагоре в иерархията без проблеми като връщан тип. И това нещо да го конвертирам резултата му към някой по-базов тип. Обаче, обратното, когато подавам аргументи, аз съм длъжен да подавам или от същия тип, или нещо вече по-надолу в иерархията. Нали? Това го обяснявам, защото тук проистичат и ограниченията, които ни дават in и out. Те ни дават някои ползи, но ни носят и някои съответни ограничения. Например, ето тук. Така, това е важното. Мога да дам по-конкретен тип тук и мога в по-базов тип да записвам резултата от този метод, без никакъв проблем. Така, и сега. Това си инварианта вече не ни е интересно, ще го махнем. И ще се концентрираме върху първото нещо, което ви показах, контра вариант. Когато сме декорирали в базовия клас или в интерфейса даден темплейтен тип, че ще бъде с in ключова дума, т.е. ще бъде контра вариант, тогава аз мога да използвам този тип данни, тук на него да му присвоявам неща, които са съответно същия клас, който съм го декорирал, middle клас, и всичко, което е от тук надолу от клас, който е наследник. Тоест, не е проблем този generic middle от middle клас да го присвоя на интерфейс, който е от тип last клас. Защото не е проблем контраварианта конкретно да давам на някакъв по-конкретен тип. Няма проблеми. Той ще използва и без това базовите части на този last клас. Ще му използва middle клас. Няма проблеми да му дам по-конкретен. Така, и това как е направено? Ами направено е с ключовата думичка in. И от тук нататък обаче, този T не може да бъде използван като връщан тип на методите в този клас. Защото просто няма как по-общ тип да се връща, когато е декориран по-базов такъв. И абсолютно обратното и аналогично и логично също така. Контравариант, ключовата думичка обратната на in-out, covariant, извинявайте, обратната ключова думичка out, която казва така, това нещо, което ще е out, то си е логично от самата ключова думичка, ще може да бъде само връщан тип от тук нататък. Ето тук, ако декорирам интерфейса с темплейт, който е out t, те вече не може да бъде параметър за метод. Това вече става невалидно, тъй като тя е самата грешка ще ни каже, те е covariant и не може да бъде резултат на връщане. И това е минус. Това е това, което губим, че не можем да го използваме. А бонуса какъв е? Бонуса е, че мога конкретно за този клас, прямо тук си правим един new covariant от middle клас, извикаме някакъв метод, той връща middle клас. След това го конвертирам към iCovariant generic от base клас, без никакъв проблем, извикам му метода и метода му връща вече base клас. И това не е проблем. Не е проблем да получа base клас, когато нещо връща middle клас. Затова и covariant-а е допустим тук. Това е цялостната идея. Това е разширение на
ограниченията, които можем да слагаме върху темплейтните типове с Wear. Тук просто слагаме ограничение само да връщаме типа и съответно само да го... Това направо мога и стрием, че доста мазахме. Така, и ето сега, ако пуснем кода, съответно няма да видите проблем, което е хубавото, а тези неща ще си работят. При коварианта, повтаряме, мога да връщам, мога да правя надолу в йерархията, т.е. по-базово, а при контравариант мога по-надолу в йерархията да хода с по-конкретни неща и това е абсолютно окей. Толкова за темплейтите. Някои полезни, които аз лично съм намирал за полезни, класове и методи в .NET и в Core Game, разбира се, и в .NET Framework. Първо, ще започна малко по-далече за тъпалите, тъпъл класа. Това е клас, който можем да използваме, когато ни мързи да си правим наш клас, който ще имаме няколко пропъртита само. Тъпъл е клас, който носи лош код със себе си, но носи ползите на предефинирани методи equals, toString и getHashCode. Ползваме класа тъпъл, вярвам, че сте го виждали. Сега ще ви го покажа, ако не сте, но той е сравнително популярен. А при него стария тъпъл, който си е от стария C-Sharp, самия клас, при него, ето тук имаме един метод, ако не ни се пише цял нов метод, ако искаме да върнем две стойности от даден метод, една типична употреба на тъпъл класа, искаме да върнем едновременно и count и average на някакви числа, бихме могли да дефинираме връщания тип като тъпъл от int и decimal и по-надолу да направим съответно инстанция на тъпъл от int и decimal. Той е темплейтен и тук можем да даме каквито искаме типове съответно, count и average. И така връщаме две неща. Сега, голям минус, казахме качеството. На тъпъл пропъртите му се казват item 1 и item 2. Тъпъл има много дефиниции на класа си. Той е темплейтен. Има може би 7 или 8, поне са и повече, дефиниции. Е, сега ще го... Ето, имаме тъпъл без пропъртита. Имаме тъпъл, който май е статичен. Той е неизползваем. А тъпъл с Т2 с 3, 4, 5, 6, 7 и дори 8 параметъра, т.е. 8 пропъртите, чийто тип ние дефинираме тук. Така. Всеки елемент може да бъде от всякакъв тип, включително и от друг тъпъл, ако ви се пише item1.item2.item1.item3. Ясно, може да си упражнявате колкото искате. Така, това е... Това е начинът на използване. Сега, има много-много хубав плюс. Много хубавия плюс е, ето този тъпъл, ако вземем, аз мога да кажа така, изпиши ми на конзолата тъпъла. Тоест, имаме хубав предефиниран toString метод. И този toString метод, само че го пусахме в дебъг, искаме да е толкова бавно. Ето, така, и този result toString всъщност води със себе си 4,2,5, този string. Така, първо. Второ, ето тук имаме друг тъпъл, който получаваме с друга колекция. Нали? С колекцията 4321 и колекцията 1234 получаваме два отделни тъпъла, които между другото тъпъл е клас. Това е важно, защото след малко ще видим новите тъпъли. Те са велотайпове. Но викаме го и получаваме реално два различни на различни места в паметта тъпъли, които обаче имат, като ги питаме, equals и равно-равно, съответно имаме предефинирано поведение. Equals очаквано връща true, т.е. 4,2,5 от един и 4,2,5 от другия са равни. Равно-равното обаче тук не е предефинирано при тъпалите и ги сравнява по референция. Така че равно-равното в случая ще върне false. Така. Това е по-интересното за тъпалите. Те са read-only колекция, т.е. не мога да кажа, както тук надолу е показано в коментара, да сменя примерно item 1 равно на 1. Ето така, това нещо е get-only property и компилатора сега няма да ми даде да го стартирам. Ето, build failed. Тук. Това пък е другия минус.
Ако разгледате тъпалите, е тук може да видите, Compare-то също имат те предефинирано, GetHash кода им е сравнително хубав, ToString им също, нали, с някакъв String Builder ползват, ToString-ват и така нататък. EQS също е дефиниран хубаво и така. Добре. Те са immutable, read-only, всичките им property-та са read-only. В C-Sharp, да, показват, сме казали, че качеството на кода е лошо. Само факта, че нали, нямаме хубави имена, вече е достатъчен факт, че кода не е окей. Okay. Имаме обаче в C-Sharp 7 като синтаксис, тези от вас, които имат щастието да пишат на C-Sharp 7, 100% са се сблъсквали с този синтаксис и го използват. А вместо този tuple клас, който ви показах, има един, има едни така наречени тупали, които идват от други езици. Python, мисля, че имаше тъпали, чието синтакс е доста приятен за писане, не изисква да пишете тъпо, не използвате item 1, item 2, използвате адекватни валидни имена за стойностите. И разликата им е с тъпалите, които са в C-Sharp като клас, е, че тъпалите от C-Sharp 7 като синтакси са структури, т.е. те са value типове. Така. Готиното е, че можем да дадем смислени имена на property-тата вътре. Можем вместо item 1, item 2 да си дадем имена, примерно count, average и после да ги използваме. Ето този метод да вземем с count и average, get count and average, което видяхме преди малко. Малко е странен синтаксиса на първо време, но всъщност по-ще видите, че е логичен и се свиква, като попишете малко. Ето тук вместо тип данни казвате скоба и изрежете с запетайка с едно списък от property-та, които искате този тъпъл да има. Примерно искам да има property-то count, което да е от тип int, и искам да има property-то average, което да е от тип decimal. После, когато искате все едно да кажете new tuple, вместо да правите new tuple, отваряте скоба и почвате да пишете. 3,2,5. Това ще направи нова инстанция на този tuple. Value tuple ще му сложи за count стоеност 3 и за average съответното 2,5. Така. После, готиното е, че като пък извикам метода, той ще ми върне, мога да го използвам с var, разбира се. Мога да го използвам отпред и да му опиша типа конкретно, но обикновено не искаме да се описваме целият тип. Пишем var обикновено и отдолу вече мога да кажа върху този резултат точка count, което ще има стоеност 3, и точка average, което ще има стоеност 2,5. Тук нещата, даже ето като код как изглежда. Значи това е с tuple, а това е с новия синтаксис на C-Sharp 7. Тук описвам типа данни по този начин, тук описвам какво ще връща по този начин. Така. И съответно, после, когато получа резултата от този getCount and average new tuples, мога да му кажа точка count и точка average. Имам дори IntelliSense. Ето го average, ето го count. Мога да го конвертирам към tuple, ако имате някакви носталгии към тази тип данни. Или може да си го върнете обратно на tuple. Не, това е направено, разбира се, ако имате някакъв стар код, който работи с tuple, да си го конвертирате и да му го подадете, за да не го пренаписвате. Но, забележете, item 1 също е окей тук. Да, не ви го подсказва Visual Studio-то, но е валиден синтаксис. И, реално, ако го стартираме, това ще проработи. Така. Ами, това е за тъпалите. Между другото, EQS, да пуснем кода, EQS, понеже това е структура, EQS ясно, че е предефинирана, тя връща трудно. Понеже това е структура, тук имам и предефинирано равно-равно, изрично предефинирано, което също проверява дали тази стойност, която съм върнал с тази колекция, и тази стойност, която съм върнал с тази колекция, съответно result new, another result new, са равни по стойност, което е доста удобно. Така. И тук мога обаче, тук вече не са read-only, мога да сменям стойностите на даден, направен от новите тъпали. Примерно average също мога да го нулирам с някакъв литерал тип decimal. Така. Това също е голяма разлика спрямо тъпалите. Така. Ако отворим да видим това нещо, какво връща този метод всъщност, декомпилатора показва, декомпилатора е хитър, когато го декомпилираме до C-Sharp и той показва новия синтаксис, което е прекрасно, но е малко подвеждащо, защото реално се връща инстанция от тип value tuple.
инстанция от тип value tuple с int32 и decimal. Тоест, всъщност, реално се работи с ето този тип данни. Крайна сметка, компилатора обръща нашия код от скобките до ето този value tuple, който е struct и който има предефинирани toString, операторите, compare to equals и така нататък, и така нататък. Дори има някакъв индексатор, май не е публичен. И той отново работи на този принцип на многото темплейтни дефиниции. Така. Това според мен не предразполага, защото ако този синтаксис, той вече е част от самия език, т.е. искаме, не искаме, той вече е част от езика, можем да го използваме навсякъде и носейки ползите от това, че имаш имена на променливите, носейки ползите, че все още имаш equals, дори равно-равно, get hash call, toString, тези неща са имплементирани хубаво и сравнително окей синтакси според мен, смятам, че носи със себе си сравнително добър код. Сега, естествено, че винаги е по-добре немързеливия вариант, ако връщаш 5 неща в метода, си направиш тип данни, който да връщаш, а не да ги връщаш, нали, по този начин, ако ще дори деструктор. Да, в случая този метод прави 2 неща. От тази гледна точка не е най-добрия метод, но за целите на демото, както се казва, е окей. Така, само да видя докъде сме горе-долу с материала, за да направим. Така. Това го видяхме и това го видяхме. Сега, последното нещо преди почивката, което ще видим, е така наречения метод deprecation. Той е полезен за всички от вас, които пишат библиотеки, които други хора използват. За тези от вас, които работят в компании, където вътрешно си правите NuGet пакети и си разделяте, примерно, кода ви на някакви библиотеки и други хора ги използват. Или дори, ако щете, ако правите някакво самостоятелно нещо, което само вие си го правите, някакъв друг ваш колега го използва отвън, понякога се правят грешки в началото при измисленето на това какви неща ще има в това, което правим, какви методи, какви property и така нататък. И понякога слагаме неща, които искаме после да махнем. Виждали сте го и в много библиотеки. В JSON.NET, сигурност, тя е една от най-популярните. Там също имало доста такива, така наречените obsolete неща. Obsolete означава, той има всъщност два варианта. Единият вариант е, решават колегите, че нещо ще го махат и повече няма да го има като част от библиотеката, няма да го има като част от списка с публичното API на даден клас. Първата стъпка, която правят, е да го маркират като obsolete и вие да започнете да получавате от един момент нататък warning, който да ви предупреждава, че от следващата по-голяма версия на тази библиотека или на този клас или NuGet пакет, това нещо ще изчезне и няма да го има. Това се прави с този атрибут, който ще ви покажа obsolete и се показва като warning. Същия атрибут Obsolete може да използваме и директно да бием през ръцете всеки, който използва даден метод. Obsolete може не само warning, може да дава компилационни грешки за методи, които не само са Obsolete, ами изцяло вече ви е забранено да ги използват. Това са методи, които можеше да бъдат махнати, но ако бяха махнати, тогава вие нямаше да пушите информация какво да правите от тук нататък. Докато когато някой метод е маркиран като obsolete и дава компилационна грешка, вие продължавате да не можете да го използвате този метод, но печелите ползата на това, че всеки стар метод, който някъде в кода ви сте го използвали, вие срещу неговото използване ще получите валидна компилационна грешка, която е абсолютно правилно и трябва да пише като текст в самата компилационна грешка с кой метод да замените този deprecated метод. Тук вече говорим за deprecation. Така че има три нива. Маркирате го като obsolete с warning. Тогава колегите трябва да вземат някакви стъпки до следващата версия, иначе да не апдейтват. Второ, маркирате го като obsolete с компилационна грешка, което се нарича deprecation. Тогава вие не триете метода, а давате валидна информация какво да правите от тук нататък с вашия метод. И третия вариант, разбира се, изцяло да разкарате метода, но тогава някой взима вашия код нов, вижда, че метода го няма и той не знае как да постъпи. Нали? Първо трябва да чете документация или да ви пита. Така, затова много, много, много по-често се използва концепцията за obsolete. Как се obsolete-ва нещо? Property метод, ако щете дори клас.
слага се атрибута obsolete върху, да кажем, съответния метод. Това, което слагате в obsolete като първи параметър, е стойността, и това е много, много полезно и важно, че можем да го правим, стойността на съответния warning или грешка, която искаме да се показва. В този warning или грешка трябва да пишем информация за това какъв друг метод или какъв друг клас трябва вашия колега да използва вместо този. И втория параметър, който подавате на obsolete, е дали да има компилационна грешка или warning. Ако дадете false, ще има warning. Ако дадете true, ще се получи компилационна грешка. Компилатора минава, събира всички obsolete, които има, и веднага на базата на тях ви генерира съответно warning или компилационна грешка. Така, това ми е съвета. Минавате на тези три нива. Обсолитвате го с warning. Ето тук сега ще покажем пример. Ето тук. Така. Ето този имаме някакъв XML Reader Factory, който някога имал метод create. Ние сме казали, обсолитваме го с такава компилационна грешка. Имало е после метод create XML, който сме го обсолитнали с казвайки използвай този метод, този метод deprecated, използвай този метод с warning само. И тук имаме вече метод, който няма тези неща, той е валиден за ползване. Виждате, това е една хубава грешка или warning за obsolete. Казва, използвай този метод, използвай този метод. Или подсказване, полезно. Ето тук, ако отидем на програм, този метод е окей. Ако обаче използвам ето този, create XML, който ви показвам, поправиш obsolete с false, тогава като компилирам кода в error листа, ще видя вече този warning. Warning-а, текста му е това, което съм написал. Create XML obsolete, deprecated, използвай ето този метод. И това е полезно, защото директно идвам, пише в warning-а какво да направя, сменям го и всичко заспива. На следващата версия го deprecate-ам. Obsolete-ам го с error. Тук какво имам? Имам подобна грешка, да не кажа същата грешка, само че накрая казвам true. И тогава това вече не е валиден код. Компилатора не го пуска. Компилатора ми хвърля тази компилационна грешка. И тя ми носи и информация. Ако просто беше изчезнал метода, ако просто го нямаше, щеше да пише метода го няма. А сега пише метода е обсолитнат, използвай еди кой си вместо него. Да. Искате почивка, нали? Може би пушачите най-много. Айде 10 минути и в 9 часа точно продължаваме с последната част за днес. Има три въпросчета в слайдо. Нека да ги разгледаме. Как да сравняваме числа тип float по стойност в C-Sharp, за да избегнем грешки от закръгляване? Това е много хубав въпрос. Колегата знае, че когато сравнява float, може две стойности, примерно 0.333 и 1 деляло на 3, нали, могат да се окажат неравни или някакви изчисления, които от математиката знаем, че са равни по стойност. При флоута, заради начина по който е имплементиран, заради начина по който интерпретира битовете, може да се окаже, че не са равни. И това го има в много езици, не само в C#, виждали сте го и в други. Как да избегнем грешки от закръгляване? В такива ситуации се прави следното нещо. Опитам да го напиша ето тук. Използва се така наречения епсилон и се проверява дали стойността е едно, абсолютната стойност. Изглежда дълго записане, но може да сте сигурни, че ще е окей. На float 1 минус float 2, дали е по-малка от някакъв епсилон, който си дефинирате, според това каква точност искате да имат. Дали, ако две числа, може да декларирате, че две числа са по-малки, ако примерно разликата, или са равни по-скоро, ако разликата между тях е по-малка от 0.01. Или това казваме с този запис. Ако искате по-голяма точност, може да направите така, примерно там до седмия знак при флота, и можете да кажете, ако разликата, абсолютна стойност на разликите, нали, абсолютна стойност имаме все пак, защото може да имаме и отрицателни числа, ако е по-малко от толкова, т.е. едното да е по-голямо от другото, ако е по-малко от толкова, тогава казваме, че са равни. Така. Това е грозно или не, така се прави най-сигурно за флоутовете. Ако все пак се налага да изчисляваме хеш код от референс типове,
може ли да го изчислим в конструктора и да го кешираме в private field cache code? По принцип можем. Можем да го сметнем веднъж в конструктора, примерно когато сме получили необходимите данни и да го изчислим. Но по-добрия ми съвет е просто да избягвате да го използвате при референтни типове GetHashCode, да използва неща, които могат отвънка да бъдат променени. Тоест да правим GetHashCode само върху read-only неща. Но да, това е някакъв вариант, който сега на първо четене не мога да се сетя дали би продуцирал някакви проблеми, дали би счупил нещо, но е някакъв вариант. Така. Добре, нямате други въпроси. Да, разбира се. Така. По принцип е така. Тогава обаче защо би ползвал float? Аз тогава бих ти препоръчал, ако ще работиш с такава точност, нали, до известен, до, да кажем до 15-тия знак, даже до 14-ти, окей, да използваш double вече. А след 14-ти е по-добре да минеш на decimal или някаква къстна структура от данни, която ако искаш някаква огромна точност. Или другият ти вариант е да работиш винаги с... винаги да го умножаваш по 10 на някаква степен самото число, с което ще работиш. Тоест едно да изместиш пресижена от малко наляво от дестичната точка и тогава, нали, да работиш с малка прецизност, но когато ти трябва истинското число вече да го върнеш както си. Тогава трябва да внимаваш обаче, защото местенето спрямо дестичната точка продуцира съвсем друго число. Нали? Трябва всяка една операция да я внимаваш. Мисля, че имаше варианти, да. Мисля, че имаше варианти. Double точка в C-Sharp. Double точка статичните методи ти дава знака, дава ти експонентата и мантисата. Даже тук колегата предлага с побитови операции да го направиш, което, нали, да вземеш от double 64 бита. Лонга и вече тук най-старшия ще е знака, след това 52 бита ще вземеш експонентата и мантисата с някаква битова маска. Примерно най- така можеш да направиш, което е абсолютно валидно. Но аз имам изпомени, че имаше в double класа удобни методи, с които можеш да вземеш знака, мантисата и експонентата, но сега не мога да ти ги намеря. Да пробваме double точка. Ето тук има някакъв епсилон, който е валиден за double, който може да ползвате. Може да ги няма всъщност, но по битовите оператори, които имаше преди малко в отговора, бих ти свършили също много добра работа. Значи double в C-Sharp си спазва този формат, който е описан и той е предвидим. Този 754 на начина, по който се интерпретират битовете в double числото. И бивайки валиден, това нещо винаги ще ти дава без значение на коя платформа си, на Linux, на Windows, на 64 битов, на 32 битов, на каквото и да е, CLR ще гарантира, че това нещо винаги ще изписва по този начин дава числото. Ще ги подрежда по този начин битовете. Добре. Нямате други въпроси. Следващото нещо, което ще ви покажа, са няколко неща, които биха ни били полезни. Те не отнемат много време, но в някои ситуации поне аз съм ги забелязвал, че са ми свършили много добра работа. Първото нещо е File System Watcher. Това е един клас, който го има и в .NET Core, който ми позволява да наблюдавам какво се случва в дадена папка с дадени файлове и нейните съответно подпапки. Позволява ми да разбирам, да се закачам като събития с event handlery за събития от сорта на създадена нова директория, модифицирана директория, създаден нов файл, изтрите файл и така нататък. Този файл System Watcher от namespace system.io слуша, т.е. продуцира, има евенти, за които може да се закача и дава нотификации. Извика моите event handlery, когато имам нужда от да разбера за някаква промяна вътре съответно. Така, ако сте го ползвали, може би сте забелязвали някои интересни неща при него. Но нека първо да го видим
как работи. Няма да му отделяме много време. Ето го. Така, правите един New File System Watcher и тук може да си играете с неговите пропертита. Може да дадете стойност на филтър, ако искате. Този филтър, тези от вас, които пишат десктоп приложения, този филтър са го виждали в Open диалозите за файлове. Тук просто и с звездичка пишете някаква маска. Казвате, искате ли да работи с субдиректориите, казвате от коя, в коя директория искате да наблюдавате и за кои, тук слагате филтър, за кои евенти да се закачате, като какви типове, нали, нещо свързано с файлнейма, с писането, с името на директорията и тук го активирате с Enable Rising Events равно на True. Оттам нататък това нещо в този файл watcher има, сега ще го отворим 7.12 само, има евенти, ето тези евенти, Error, Change, Create, Delete, Rename, съответно и можете да си закачите някакъв event handler за тях и този event handler може да бъде външен метод, може да бъде анонимен метод, делегат, така нататък и ще демонстрираме как работи. Този file system watcher наблюдава нашата bin директория, в която е стартирало нашето приложение. Можем да дойдем при .NET Core, тези от вас, които не пишат, а вече в debug директорията има една допълнителна директория, която е според версията съответно на фреймворка, в случая netcore app 3. Е, тук има някакви файлове и този това конзолно приложение наблюдава какво се случва. Сега ще правим някакви промени. Така. Е, тук ще изтрием примерно PDB файл. Ще изтрием JSON файловете. Ще направим, да кажем, нов Word документ. Той го създава. След което, ако му смени името, го ренейнва. И може да наблюдавате дискотека, ако направите шорткът. Шортката. Да, е това. Не мога да ви обясня какво прави Windows-а. Не съм и чел по въпроса, но не изглежда много правилно. Ами след като има в .NET Core, това е хубав въпрос. Не съм гледал в кода. Можем да видим File System Watcher. File System Watcher. Примерно и Core CLR можем да напишем. И да и GitHub. Знаете, че .NET Core е open source. Ето тук може да видите с File System Watcher, който най-вероятно ще има някакви препроцесорни директиви, които според... А може и да няма имплементация в Linux, може да хвърля грешки. Как? Е. Така. Е, тук може да има други. Е, тук можем. Ето File System Watcher на Win32. На Win32 ще видим извиквания. Да. Той Виктор ви е показал миналия път. Ще имаме такива външни методчета, които се закачат за нещо свързано с Windows. Най-вероятно, нека да видим тук OS X, и Linux има. Ами, има някакъв начин да се справи с това нещо. Не виждам да хвърля някакъв интероп. Ето в Linux също някакви интероп, т.е. извиквания на методи от операционната система, от DLL-ките в случая, от библиотеките, които са на Linux. И явно си има вариант да го направи. Е, тук може да видите този клас всъщност си е валидна имплементация. Така че и в Linux това нещо работи. Е, тук имате някакви... Най-вероятно прави интероп извикване, закача се и спрямо ето тези тук стойности, които получава. После ги препраща като евенти, извиква, вашите методи, които сте закачили. Явно има вариант. Ето, interop, check, IO. Ето тук може да видите някакви такива външни методи. Така че, това е готиното на .NET Core, че щом нещо го има там, силно вероятно е да го има имплементирано за всички операционни системи. Има някои изключения, разбира се. Така че да, ето отговорихме си на въпроса. Това нещо може да си го ползвате съвсем спокойно в Linux. Да. Трябва да внимавате обаче, че с File System Watcher, особено в Windows, понякога райзва два пъти event за едно и също нещо, което е trap, който може да срещате, когато го използвате. Ако искате да го спрете, не са го направили с метод, трябва Enable Raising Events да го сложите на false. И е тук една стара статия, дано още да е валидна. Може да видите повече информация. Ето ги.
не е много thread safety. Също с това трябва да внимавате. И така. Оставя съм го в презентацията, може да го разгледате. Така, няколко линк оператора, които могат да ни послужат, когато искаме да работим с две множества. Ще ги минем и тях. Сравнително бързичко concat е първият от тях. Той ни позволява да вземем две множества и да ги долепим едно до друго. Тоест, елементите от първото множество, ако имаме тук ябълки, банани, череши и този дюрен плод, нарочно са избрани да почват с тези букви от азбуката, и до него искаме да долепим с concat втория лист, тогава ще получим изцяло нов iNumerable колекция с тези елементи, които са просто долепени. Другия метод, union, тук вече използваме хеш таблица, вътрешно се използва хеш таблица, той комбинира две колекции, като маха дубликатите. В случая, ако юнионем тези две колекции, ще останат Apple, Bananas, Cherries, Durian и Eggplant. Така, Union, тъй като работи вътрешно, както казах, с хеш таблица, има нужда от iQuality Comparer, примерно, или да му дадете нещо, което имплементира GetHashCode equals с валидна имплементация. Други полезни методи, тук ето вдясно са показани как изглеждат множествата. Intersect взима общите елементи на две колекции. Ако имаме пак тези first list и second list, тези стойности, Intersect ще вземе общите между тях, в случая Apples и Durian, които срещате в двете колекции. Except метода в link ще ви позволи да вземете една колекция и да извадите от нея всичките елементи, които срещат във втората колекция. Или да получим, ето това, изваждане на множество. И първия списък, като махнем Durian, Eggplant и Apples, ще получим останалите Bananas и Cherries. Така. Intersect и Except също имат нужда от iQuality Comparer отделно или от Equals плюс GetHashCode, както всеки един хеш. И всички правила, които учихме по-рано в лекцията, как се пише хубаво Equals, как работи Equals за структурите и за GetHashCode, тук също трябва да ги спазваме, ако използваме тези методи. Какво ще стане, ако към First List, Except, Second List конкатенирам интерсекта на First List и Second List? First List.Except, Second List го конкатенирам с First List.Intersect на Second List. Точно така ще получа целият първи лист. Т.е. все едно, ако си ги нарисувате, ще получа това плюс ето това, което ми дава първи лист. Можем да направим и другото. Ако искате да вземете ето тази само дясната част, само е това нещо, какво може да направите? Ами, second list.except first list. Да. И тук може да си правите всякакви комбинации с множества, каквото се учи като множество в математиката. Тук е допустимо при колекциите да се прави, само комбинирайки тези 4 метода във всякакви възможности. Така, ето тук имаме ето ги структурите, т.е. колекциите, ето метода concat, union, intersect, except, и тук има показано и как работи zip, който също е част от link. Join-овете не са показани, но тях вярвам ги знаят от базите данни, и aggregate, който ще покажем също и сега. И имам интересен въпрос и за него, ако успеете да отговорите. А concat, ето така работи. Union, видяхме. Union може да бъде извикан, както и другите методи, може да бъде извикан с нещо, което описва какво означава два елемента да са равни. Тоест, мога да му подам инстанция на някакъв iEquality Comparer, който да имплементира метода equals, който казва кога две неща са равни, и GetHashCode. Ето тук съм казал, че две неща са равни, когато дължината на стринговете им, т.е. броя символи в тях, в тези стрингове са равни. Тогава два елемента са равни. И в този случай, ако извикам union на двете колекции с този компаратор, така ето тук, тогава ще получа само един стринг с дължина 6, само един стринг с дължина 7 и само един стринг с дължина 8 символа. Другите ще ги приеме за равни и ще ги изхвърли от колекцията.
Като тук, нали, това е примитивен пример, може да си се развихрите и да направите произволен equals метод, който да ви свърши работа в конкретния случай. Intersect-а го видяхте и на слайдовете. Accept-а, ето тук е показано един accept и друг accept. Един accept на втората колекция минус първата колекция ми дава, ето ми дава банани и черри. Обаче обратно intersect има други стоености. Ако вземам durian, eggplant и apples и от него извадя всички елементи от first list, ще разкарам apples, ще разкарам durian и ще ми остане eggplant, както може и да видите. Така. Zip какво прави? Zip комбинира, тук вече говорим за хетерогенна комбинация, т.е. това бяха хомогенни комбинации и получаваме същата колекция от същите типове, с които работим. Zip работи с различни две структури от данни, две различни типове и генерира нещо трето. Тя взима един елемент, т.е. прави нещо като декартово произведение на две колекции. А казано математически или казано на прост език, взима едно от... не прави декартово, извинявайте, злоби. Взима едно от първото и едно от второто. Второто от първото и второто от втората колекция. Третото от първото и третото от третото. Третото от втората колекция. Или, ако имам числата от 1 до 4 и ябълки, банани, черите и дюриан, ще комбинира едно с ябълка, две с банан, три с чери и четири с дюриан. А декартово произведение, ако искате да направите, може да направите cross-join или да направите два пъти from. From едната колекция, from втората колекция, select. И тук правите също такъв cross-join или декартово произведение. Така. Това е за Zip. Zip, между другото, е тук е показано магията на темплейтите. Защо? Защото Zip-а аз реално му давам един списък, това са числата от 1 до 4. Давам му втори списък, това са 4-те плода от първия списък. И му давам един метод tuple.create и в крайна сметка с този един единствен ред аз получавам tuple от int и string, които имат тия стойности. Едно и apple. Аз ще ви пусна да видите резултата. Едно и apple, две и банана, три и черри, четири и durian. Това прави този zip. И това са tuple. Сега, zip е много интересен метод. Ако го отворите, той изглежда ето така. Декларацията му. Той връща enumerable от result. Той получава колекция от... Т.е. получава три типа. Елементите от първата колекция, елементите от втората колекция и резултата, който ще върне за тях. След това получава три параметъра. Получава колекция от първия тип. Тук е сложен this take to extension метод. Получава колекция от втория тип. И получава func, който взима един елемент, втори елемент и връща, забележете, the result. Така. Ако трябва да го разпишем ето този zip тук, аз трябва да кажа така. Окей, ти взимаш int, взимаш string и връщаш tuple от int и string. Ето така и ми изглежда декларацията на zip. Но готиното на темплейтите и на компилатор на C-Sharp е, че хората, които са го създали, много са работили по въпроса. Излишните неща, които се подразбират, да не ги пишем. И реално в случая е възможно, е това цялото нещо, което е досадно, да го измислим и да го напишем, можем въобще да не го пишем. Така. А самият tuple.create, той отговаря на ето тези изисквания. Отговаря да взима int, ето, отговаря да взима string и отговаря да връща tuple от int и string. Това, което си иска в тези резултат. Тоест, както бяхме го написали тук. Обаче, вижте колко много неща се сеща това. Не знам дали оценявате, но ако се замислите, първо той се сеща за интовете. После за стринговете, това е лесно. Обаче, после сеща от този функ, това е метод, се сеща, че това нещо трябва да бъде tuple от int и string и самият tuple create, той самия също пък, той трябва да е темплейтен метод. Той се сеща, че имаме int и че имаме и string. И че накрая ще върне tuple от int и string. И тези неща, ако ги разпишете вкъщи това нещо, нали, как ги инфърва, инферинг е термина, т.е. ги подразбира, усеща се. И ние накрая просто пишем един zip и нещата работят. Да. Aggregate.
Какво прави Aggregate? Aggregate взима начална стойност и взима метод, който взима текущата стойност, current, т.е. взима текущата стойност и взима текущия елемент. Seed е натрупаният до момента резултат, а current е поредният елемент от колекцията. И тук какво прави? Започва от долна черта и взима текущия елемент и към него прибавя current. Current-а, примерно, е Apple. Към него, след това, seed-а става долна черта и Apple. Current-а, който прибавяме, е банана. И накрая, този агрегейт ще ни върне всичките плодове, сложени като един дълъг стринг без интервали. И това ще направи тук. Ето го. Резултат от Aggregate. Почва от началната стойност, след това всяка следваща взима предишната и към нея прави нещо. Така, това се вижда, примерно, в ситуация, в която можем да направим следното. ConsoleWriteLine, примерно firstList.aggregate, мога да кажа така. Почни от едно и ми дай, вземи ми текущия елемент, дай ми поредния елемент, нали, такъв анонимен метод, и ми дай seed по current. Това ще ми даде умножение на числата от 1 до всичките числа, които имам в дадена колекция, само че тя трябва да е... Ай, вземем някаква числова колекция е тази. Това ще ми умножи числата, които имам в тази колекция. В случая числата от 1 до 10. Някакъв факториал. Колко е там? 3 милиона. Ето. Така. Тоест, 1 по... 1 по 1 по 2, 2 по 3, 6 по 4, 12 по 5, 6 по 6 и така нататък. Така. Разбирате идеята. Тези неща, между другото, ги има вече вградени. Това са конкретно не, но неща като sum, average, min, max, това са такива агрегейтни методи. Sum, max, те връщат една стойност само. И тази стойност е съответния елемент. Average примерно връща средната стойност, sum връща сумата, ако работим с някакви неща, които можем да сумираме. Count връща брой елементи, той работи с всякакъв тип данни. Тези неща, готиното на тях е, че почти всички от тези, които ви показах, работят върху link to entity, link to SQL. Тоест, пишеки ги върху link, те се превеждат до SQL език и може да ги използваме в Entity Framework директно. Така. А въпросът, който ви обещах е това колко ще върна първо? Други мнения? Добре, ето ви нещо по... Ето така, от 1 до... Числата от 1 до 10 ги агрегирам, почвайки от 0 и правя seed++. Това колко ще върне? Добре, други мнения имате? Мислите ли, че ще върне 10? Така. Колегата обаче е прав. Ще върне 0. Това не ще върне 0. Това колко ще върне? Това вече ще върне 10, така е. Това вече ще върне 10. А това? Колко ще върне? Тук няма да има изненади, тук е ясно, че ще върне 10. Тук беше интересният момент. Тук ще върне 0, тук ще върне 10, тук ще върне 10. Пуснем. Не. Заради начина, по който работи този оператор. Какво ще стане? Това е същото като да напиша return seed++. Тоест, върни seed, пък ти после си го увеличай, а той е в статичната памет, в стека. Колкото си го увеличил, то се губи без това. И свърчи от стека. Докато това първо го увеличава, после връщате стойността и вече се натрупва наистина. Добре. Право на колегата, който се сети. Не е толкова очевидно. Добре, и ще приключим с три дебъгинг така
неща, които можем да ползваме, силно казано дебъгинг и нещо свързано с тестването. Ще почнем с тестването. Знам, че когато тестваме, обикновено, не обикновено, винаги пишем тестовете в отделна библиотека и тази отделна библиотека се налага да, когато тестваме нещо, да включва библиотеката, с която, в която сме написали кода, който искам да тествам. И сме виждали също така много пъти, че ако искаме да тестваме нещо, което не е публично и не е достъпно извън текущата библиотека, ние нямаме възможност директно да го достъпим, ако направим инстанция. Например, ако имаме ето този клас Sumator, който има internal метод sum и private метод getZero, аз ако направя една тестова библиотека, реферирам го и се опитам да го тествам, ще удара на камък. Тъй като Sumator е internal и той не е достъпен за библиотеки, нали, това е идеята на internal модификатора, не е достъпен за нищо извън тази библиотека expose internals. Още по-малко пък правят. Нито класа, нито метода. Така, имаме няколко варианта да го направим. Някои от тях не са най-подходящите, но са вариант. Първият вариант е да направим нещата, които искаме да изкараме навън protected. Това ще даде достъп до евентуални техни наследници да ги достъпят. Това обаче не се препоръчва и въобще не е нужно заради факта, че сменяме, нали, факта, че искаме да го тестваме, не е нужно да сменяме модификаторите за достъп. Модификаторите за достъп не трябва да се влияят от това кой отвън ще ги тества, кой ще ги достъпва. Те трябва да си отговарят на изискванията, които искаме да опишем в класа. Ако искаме наследниците да ги пипат, само тогава ги правим protected. Но това е един вариант. Нали? Правим ги protected, правим в тестовата библиотека наследник. Този наследник прави публични методи, които ги използват и през него ги тества. Да. Втори вариант, следващия път може да го покажем с вас. Използваме reflection. Reflection ни позволява да правим инстанция на internal класове, да ги намираме, да извикваме private методи, internal методи. Нищо не го спира reflection да достъпва нещата, тъй като тази информация тя не е скрита. Тя е скрита за нас като девелопери и компилатора ни пази, нали, с някаква цел, но реално тези неща си седят в типа данни и ние си имаме достъп до тях, просто имаме през reflection. Така. И трети вариант за internals нещата, можем да сложим ето този ред. Този ред прави глобално в цялото assembly ето този атрибут, т.е. прилага този атрибут на ниво assembly. Този атрибут позволява и дава информация на компилатора, че internals нещата, които имаме в нашия код, в нашата библиотека, стават достъпни за всяко assembly, което има ето такова описание. Или такова име, казано по-грубо. И ако аз в моя Sumator напиша този ред и кажа: моето assembly, всичко, което е в него, internals нещата му са видими за ето този expose internals test, което пак трябва да напиша нещо в тази библиотека, за да стане, но поне не променям текущото поведение на нищо от кода ми, който имам по-надолу. Тогава всичко, което е internal, самия ми клас, който е internal, и метода sum, който е internal, ще станат достъпни до тази библиотека, в която имам и този Sumator Unit Tests клас. Съответно в него вече имам Sumator инстанция да правя, имам sum и мога да го тествам, мога да потърся дърън на тестовете, така можем да дойдем и да му кажем run tests и те ще минат успешно, ще се компилира, разбира се, кода и ще ги изпълни. Така. Сега, в .NET Framework имаше възможност, лесна възможност, да достъпим и private методите и property-тата в unit тестовете. Имаше един Private Object Class, който беше част от .NET Framework, но в .NET Core вече го няма. Той ми дава възможност, като направя дадена инстанция, примерно на Sumator, аз тази инстанция да я дам на Private Object. Private Object да направи нещо като wrapper върху този Sumator и да ми даде достъп чрез точка invoke аз да извикам различни методи от private object. Примерно метода getZero. Само че тук името на метода го дам като string. С запетайка мога да изреждам и съответно параметрите му на този метод. Това нещо е помощен helper клас, който ми дава достъп до private нещата просто по string.
използва Reflection. Използва е Reflection. Да, сега вече го няма. Но ние с вас следващия път ще си напишем един, даже ме подсетете, ако случайно забравим, ще си напишем един Private Object, същия клас, със същата функционалност, използвайки така и така учики Reflection, който по много елементарен е такъв начин, ще ни даде достъп до Private нещата чрез Reflection, просто ще го направи за удобен, в удобен за използване вариант. Така. Аз съм го оставил тук, е тук в последния тест, но в момента, ако се опитате да го изпълните, ще видите, че такъв правят обект на същество. Ако го подкарате под .NET Framework, няма да имате проблем. Така. Това е за тестването. Сега, за дебъгера можете да си помогнете. Понякога, когато дебъгваме нещо или когато сме влезнали много сериозно да дебъгваме нещо и влезем в immediate window или влезем в local variables или сложим мишката върху даден променлива, ние виждаме информация за тази променлива. Тази информация обикновено, съответно, можем да си я разпънем, да си я доразгледаме и така нататък. А за щастие в .NET имаме възможност да контролираме дори и как би изглеждала нашата променлива, когато дебъгваме. Тоест, да подскажем на дебъгера какъв текст да ни покаже, когато сме показали с мишката дадена променлива или я изкарваме на immediate window или в locals. Един вариант да контролираме как я показва дебъгера. Всъщност, нека да видим първо, ако не направим нищо, какво се случва. Ето тук. Ето така. Ето тук. Имаме един student. Go student с first name и last name. Нищо нямаме в него. Програм. Правим student. И ето тук ще сложа breakpoint. Да видим с мишката, какво, като покажем student, какво се получава. Какво ще видим върху student според вас? Точно така. Пълното име на типа. Namespace плюс името на класа. Откъде идва това? И това е дефолтният toString, който има върху object. Дефолтният toString върху object взима типа и му вика toString. И от него всъщност изличаме пълното fullname на типа student. Това е дефолтното поведение. Така. Един вариант да контролираме това нещо, как изглежда, е да предефинираме оператора toString. Така. Ползата от това нещо е, че ето тук, ако сложим breakpoint на долното нещо, тук сме предефинирали toString и той казва така: покажи ми first name, last name с интервал, преди това изпиши този string. Общо взето така трябва да изглежда стринга на този клас. Този клас има first name и last name както студент. Така. Слагаме с F5 breakpoint. Ето тук и гледаме какво се случва. Отиваме с мишката отгоре и вече това нещо се показва като student with toString метод named John Doe. Ако дойдем тук на locals, ще видим ето това нещо също. Удобно. Отием на watch, примерно, и напишем, че искаме да видим тази стойност. А не тази стойност, извинявайте. Горната стойност, тази все още е 0. Тогава ще видим пак това нещо. В immediate window също е тук, ако изпишем това нещо в случая. Е тази информация, ще дойде оттам и съответно тук даже ще ми се разпъне. Сега, само че това е тъпо, защото така сменям поведението на класа, само за да мога си го дебъгвам лесно. Тоест, предефинирам си toString, само за да ми е удобно дебъгването, пък реално всъщност променям и дефолтната работа на toString, което не е много окей. И затова са измислили debugger display. Debugger display е много удобен атрибут, който слагам върху съответния метод, съответния, извинявайте, клас, който дефинира с темплейтен стринг как искам да се показва моя стринг, когато моят тип, когато го дебъгвам. Как се използва? Ето тук е показано. Ето тук отгоре на моя клас съм сложил този System Diagnostics Debugger Display атрибут, който съм казал. Когато ще визуализираш, без да има нужда да предефинирам toString, нали? Tostringа даже предефинира с някаква друга глупост, която е много дълга. Аз тук искам само student, unnamed и съответно first name и last name му да се изпишат. Това нещо се взима и се замества от Visual Studio-то после като се показва и се взимат това стойности на пропъртиците. Мисля, че можете да си играете с стойностите, но това често казвам идея си нямам дали е така и сега ще го проверим. Но като цяло, ако не гръмне, не гръмна, да, ето, значи можете да си пишете цели изрази.
вътре, нали, в тези кадреви скоби. И вече това нещо изглежда по този начин, по който съм описал с Debugger Display навсякъде. Ето и тук ще го видите по този начин. Ето го. Нищо, че стринга му е друг, той ще изглежда така. И тук, ето вече може да го видите и така нататък. Нали? Ако си го пиннем също, може да си го гледаме. Също ще пише това нещо. Така. Това нещо не са тези темплейтни стрингове, които са новите интерполационните стрингове в C-Sharp 6, а са просто нещо, което се номинава и се замества с evaluation някакъв от Visual Studio. Това се случва runtime, даже и само от Visual Studio. Никой освен Visual Studio не го интересува това нещо. Не влияе на работата на класа, влияе само на начина, по който Visual Studio визуализира този клас и неговите инстанции по-конкретно. Така, има и нещо още, което можем да контролираме. Ето тук примерчето. Можем също така да сложим още един атрибут. Атрибут върху пропартитата. Атрибута, който се казва Debugger Browsable. И той ни позволява да контролираме как ще изглежда това property в момента, в който разпънем класа. Аз ще се върна пак е тук да ви покажа. Ако сложиме F5 и разгледаме ето тук това. Ето това разпъване. Всъщност стандартно какво ми показва? Показва ми списъка от пропартитата, които имам съответно в съответния клас. Така. Обаче, ако използвам този атрибут Debugger Browsable, аз мога дадено property да го скрия от този списък с пропартитата, които показвам в Visual Studio. И не го крия, защото искам да го скрия, никой да не го вижда, а го крия, защото не е важно, примерно за моето дебъгване, или не е важно за човек, който ще дебъгва, и някаква нещо, което е маловажно в тази ситуация. Мога да направя и друго. И друга стойност. Значи има една дефолтна, има една never, която го скрива. И ми и една root hidden. Root hidden пък ми помага да разпъна някакъв enumerable да изглежда като пропартита на класа. И по-конкретно, ако вземем ето този клас, ще му разкарам за малко тези атрибути. Как би изглеждал той по принцип? Ето тук, един стандартен клас, който има grade, списък от оценки и възраст на студент. Как изглежда? Ето, ако го разпънем, имаме имената first name и last name, които идват от базовия клас, student. Имаме age, който идва от този клас и имаме grades, който е колекция, enumerable, която аз мога да погледна по този начин. Съответно. Така. Ако искам обаче възрастта да я скрия, мога да сложа отгоре debugger browsable и вътре да избера стойността never. Възможните стойности са never, collapsed и root hidden. Това е дефолтната стойност. Тази ще я сложа сега. И това ще скрие age. И сега ако отидем да отида да дебъгна, ще видя, че age вече не се показва. Това не означава, че ако дойда тук примерно в immediate window и напиша нали, student целия израз, .h, естествено, че го имам. То пропъртито си седи, стоеността му си е там. Просто при дебъгване не се показва. Така, и другото нещо, ето тук на grades ще ги разпъна. Ще сложа root hidden. Root hidden, когато махнете root-а, всичките неща увисват и остават като части от класа. И тези grades, които имам тук, 3, 3, 6 и 6, сега при дебъг с root hidden ще изглеждат като property-та, като индексатор, горе-долу. Ето по този начин на този клас. Ето така. В някои ситуации аз съм го намирал за полезно и е полезно, ако сте влезли и имате много сериозен проблем да откривате. Така, иначе е допълнителен код и играчка да го пишете, ако нямате нали, конкретна цел. Така, друго нещо интересно, което можем да използваме с цел дебъгинг и в някои други интересни ситуации също, можем стойност на параметър да инжектираме да дадем на компилатора да инжектне. Например, мога да инжектна името на метода, който вика друг метод. Тоест, ако декларирам метод, който се казва getColorMemberName и му направя един параметър, който е тип string, с който е дефолтен параметър, optional параметър, със стойност null, задължително трябва да е optional, за да е валиден синтаксиса. Ако му сложа
ето този атрибут отпред, caller member name, аз ще получа достъп до името на метода, който ме извикал тук. И този достъп всъщност ще се смени и ще се получи по време на компилация на кода. По време на компилация на кода ще се забие един стринг, който ще се сложи тук като параметър на този метод. Мога да взема пътя до файла по време на компилацията. Caller file path отново е стринг. Той ще вземе на машината, на която компилирам кода, по време на компилация ще взема адреса на файла, който извиква този метод, класа, в който се намира в файла, който извиква този метод, ще вземе този път и ще го зашия като параметър на този метод. И последното, очаквано, реда. Реда, от който бива извикан този метод. Тук трябва вече параметъра да е int и дефолтната му стойност да е 0. И ако сложа caller line number, аз ще получа номера на реда. Ще ми се инжект. Какво значи да се инжектне? Сега ще видим като декомпилираме кода, но преди това... Ето, извиквам, даже тук виждате, аз не давам никакъв параметър. Ако дам параметър, ще се вземе този параметър и тогава няма да има никакъв смисъл от този атрибут. Нали? Тогава ще се вземе това нещо като string, като member name. Но ако не сложа нищо, и понеже това е optional параметър, това е валидно извикване на този метод. А компилатора ще дойде, ще разгледа параметрите, ще види нещо интересно за него, това. Ще вземе main в случая и тук ще сложи стринга main. След това, core file path, тук ще вземе пътя до място, където се намира ето този файл, т.е. ще сложи ето този стринг. И третото, core line number, тук ще вземе 12 и ще зашие 12. Тук ще смени това нещо с... Е така с 12. И резултата, той очаквам, ще видим main, ще видим пътя до файла main и 12. Може би по-интересното е, ако отворим ето този main метод с декомпилатора, всъщност виждаме, че това нещо вече е заместено по време на компилация с този стринг и с числото 12. Извикаме метода с reflection, ние трябва да му дадем параметър, защото той ще иска от нас това. Ако го извикаме и не му дадем параметър, ще бъде null. Да. Да. Така. Добре, това е. Използва се на много места, например в логове. Използва се, ако искате, примерно в ASP.NET Core не се ползва, но можеше да се ползва, да вземе примерно името на метода, за да подразбере името на view-то. Нали? Тези от вас, които са писали web, ще се сетят. Имаме едно return this.view и то би могло тук да се сети от името на метода, който извикваме, нали, да го сложи и се едно давам името на метода тук. Обаче там не го правят така, защото там по друг начин се взима, въобще се парсва URL-а, взимат се action name и те вече имат action name и без да го инжектват тук. Пък и там action name може да бъде атрибут и така нататък, и така нататък. Но един вариант, в който можеш това нещо си използва. И последното нещо, с което ще завършим. Това е нещо, което се използва доста често, за да контролирате и да имате различни версии на един и същи написан от вас код. Това са така наречените препроцесорни константи или символи, се наричат още. Повечето езици, които са компилационни, това нещо го има. Имате така наречените препроцесорни операции, които се случват. Препроцесорни директиви. И препроцесорни константи или символи. Това е комбинация от парчета ифове, елсове, декларация, изключване на декларация на различни стойности, които се изпълняват преди компилатора. Това са неща, които определят кои парчета код, ако ги пишете и ги използвате, кои парчета код да се използват в стъпката за компилиране и кои парчета код, примерно, да се игнорират. Например, ако аз имам ето тук следния код. Когато съм в дебъг режим, задължително компилатора ми, това се прави през проектния файл и се подразбира, компилатора ми дига един дебъг символ на true.
Аз мога да напиша ето този много-много странен синтаксис. Той не е C-sharpски синтаксис, той е препроцесорен синтаксис, който, знаеки какво са условни оператори, може да се досетим какво прави. Ако сме в debug вариант, ако компилираме нашия код като debug, тогава изпълня ето този код. Примерно, тук може да сложим логване, много по-дебело логване, отколкото бихме искали в production, и може да го направим с този if, само с този if. След това, може да сложим друг if или else if. То малко на Python би синтаксиса, но CI build, ако е сетнат на true, т.е. ако сме continuous integration, ако сме на сервера на continuous integration, той може изрично да каже дигни този флаг, дигни този символ. И тогава можем да имаме друго поведение, друг код въобще, който да се сложи тук, тогава прямо този код няма да го има и ще се изпълни този. Така, можем да предизвикваме warning и компилационни грешки в дадени ситуации. Например, ако дадени неща са вдигнати или в някакви ситуации, аз мога да кажа продуцирай ми warning или продуцирай ми компилационна грешка. Така. В случая, ако изпълним този код, ще се изпише на конзолата debug съответно от тук. Ако обаче сменя на release, в release нямам нито CI build, нито debug. Тогава даже самото Visual Studio, виждате вече, това нещо стана бледо, това нещо стана, нали, черно, сериозно, ще се изпълни. И сега ще видим neither debug nor CI build и в error листа ще видим един warning, който съм продуцирал ето тук от с препроцесорна директива такава. Добре, и така. Ако искате да сложите нещо, най-лесният вариант в случая е рано когато го правите през Visual Studio, имате пълен контрол. Тук може да дойдете и кажете дигни ми CI build. И тогава, сега ще видим конзолата CI build. Тогава този флаг ще е дигнат. Тук можете и да сменяте при различните, може да си добавите собствени конфигурации, имате релиз и дебъг по подразбиране, може да си направите QA, CI, които си искате други конфигурации. Те влизат в проектния ви файл. И в .NET Core влизат и в .NET Framework. Ето тук вече виждате, че при релиз за всяка 64-битова и 32-битова операционна система, компилация, ще влязат trace и CI build флаговете в константите в тази ситуация. Да, при стария .NET Framework се пише доста повече, се генерираше по-голям XML. Така. Добре. Това е. И другото интересно е, че можете да определяте дадени методи да се извикват само при определен флаг символ дигнат. Примерно този метод ще се извиква само при debug. Ако нямам debug, ето в момента този метод не се извиква и това нещо не се изписва на конзолата, защото нямам debug флага вдигнат. Ако се върна на debug конфигурацията, в него имам задължително debug вдигнат и сега този метод се извиква. Иначе просто се прескача. Ето тук съм ви показал, че можете и ето тук по време на дебъгване да пишете някакви неща на дебъг конзолата, която не е конзолата, която виждате, а е една специална конзола. Забелязвали сте я, която ето тук може да отворим. Output, дебъг, ето Hello, it's me, който сме изписали тук. Го виждаме всъщност на тази дебъг конзола, както един куп други неща, които си пише CLR-а също тук. Така, исках да ви покажа всъщност този debug write-line, защото той е имплементиран именно с този conditional, ето го, conditional атрибут. Който каза, ако си в debug режим, този метод го изпълняй. Ако съм в release режим, няма да видя нищо на конзолата. Ето, на debug конзолата няма това, което аз бях изписал. Така, това е май. Сигурно има още един куп неща, които могат да са интересни, но това сме подбрали на този етап за времето, което имаме. Даже сме в срок. Имате ли някакви въпроси по нещата, които разгледахме? Беше ли ви интересно? Супер. Колегите онлайн също нямат въпроси. Сигурен съм, че колкото и знания да имате, все имало поне няколко неща, които да са били нови за вас и неща, които да внимавате по-натам, от които разгледахме. Презентацията ще бъде достъпна за всички вас.
И демата са достъпни в GitHub. Можете да ги свалите от този проект. Благодаря ви. Ще се видим следващия път с вас и си поговорим за Reflection.